много дълбока, защото тук се включват имена като Никола Тесла, като Людмила Живкова, нали, хора, които да. За времето си те са били, да, нали, да, губили със живота си заради знанието, което са задълбавали в него. Всъщност, може би днес темата ще бъде за българската жена. Здравейте, мили хора! Днес искам да ви представя Бояна Илиева и Радина Росинова. Майка и дъщеря. Един творчески тандем. Те са потомки на Бенковски. И са създателки на колекция Род. В началото на видеото има лек страничен шум, после изчезва. Благодарим ви за търпението. Направо ще оставя думата на тях да се представят и да започнем от някъде. А пък в течение на времето на мен, ако ми изникне някой въпрос, ще ви питам от любопитство. Чудесно, надявам се да изникнат много, да. Защото в крайна сметка целта на нашия разговор е така да, нали, да се задават въпроси, да има интерес. Да. Да, благодарим много за поканата. Темата, която сега ще се опитаме е да открехнем малко завесата, защото явно последните години е доста забравена, умишлено или не. Но ние сме хората на предизвикателство и ще се опитаме така по най-приятния начин да представим тази божествена информация в българските символи, в шевиците. Нека Радина да каже. Ами, всъщност, ние сме така... Това, което ни свързва, да, ние сме семейство, майка и дъщеря, но най-вече нещо, което успяхме така да концентрираме сили и енергия, е всъщност нашата, не искам да казвам мисия, но нашата обща цел. Мисия е една много хубава дума, понякога хората и вкарват много тежест, но всъщност мисията е нещо прекрасно. Ами да, затова така, нали, се опитвам да избягам от клишето, защото всъщност това е вече начин на живот за нас. Създадохме бранда Род, колекция Род или Genus Collection, който е посветен изцяло на разчитането и така популяризацията на българските символи, древни български символи и шевици и начинът, по който да ги вплетем в нашето ежедневие сега, в нашия модерен забързан свят. В няколко сфери го развиваме това нещо. Може да започнем с предистория, малко откъде тръгват нещата. Аз по принцип съм художник, но като личност така ми звучи до някъде доста ограничаващо, защото, нали, окей, художник е поставяне на, нали, на едни рамки. Тя пише, но впоследствие се превърнахме, да, в много... развихме доста други качества. Аз искам само една скоба да отворя, нали, това, което се случва. Значи, освен, че искаме по съвсем елегантен начин тези символи чрез нашите бижута да влязат в ежедневието на прекрасната българска жена. И всъщност, може би днес темата ще бъде за българската жена. След тази идиощина, която видяхме на откритието на игрите в Париж, на Олимпиадата, нали, тази гавра с всичко, което успяха да сътворят и да отново българската жена или по принцип жената да ни намери никъде своето место. Да. Не, ние трябва да се гордеем, освен че Бог ни е благословил да даряваме живот, за разлика от някои други, които скоро се определиха, че имали някакви женски хормони. Да, ние сме благословени с този дар. Ние сме тези, които сме изнесли, мога да кажа, и сме запазили освен езика си и историята си. Нали, говоря за нашите баби, прабаби и така нататък. И това нещо трябва да се знае. Защото това познание, което в продължение на няколко години, всъщност 2020 се завърнахме от чужбина, ние ходим и пием само от извора, отваряме ракли, отваряме души, но за съжаление тези хора си отиват и това познание си отива заедно с тях и това, което сме научили, ние сме длъжни да го предадем напред. Ние сме го взимали назаем от децата си. Затова е много важно това познание да ни вдигне самочувствието, да открои нашата идентичност, да вървим малко с по-вдигнати глави по тази земя, защото освен, че тя е свещена, ние сме благословени и трябва да го осъзнаем. Не напразно тези символи божествени, които са плетени в нашите шевици, са дадени именно тук, на българката. Аз тук имам едно въпросче. Защо? Нека да припомним всъщност каква е силата им.
каква е силата, свързана и с енергията, защото много хора си нямат на идея колко е силна шибитата, за съжаление, какви символи се съдържат в нея. Нали тук може да ми пратиш снимки, които да кача и да показвам, докато си говорим. Естествено и твои снимки на картини, на неща, които искаш да покажа. Можеш и стихотворение да изпратиш. Е, да, защо, има страхотно стихотворение, посветено на родината. И сега аз няма да кажа, че много хора, които са избили извън България, ще се припознаят с него. Но определено така ще ги докосне, но и много хора, които са си тук, ще го усетят. Защото носталгията, тя не е задължително нещо, което усещаш само когато си отвън. Да, така е. Какво са шевиците, какви са тези символи? Най-точното определение, до което сме стигнали, гмуркайки се дълбоко в тази тема, всъщност това е един божествен език. Какво влагам в тази дума божествен език? Това е един език, който е изцяло обърнат в позитива. Не ти казва не, там няма отрицание, защото самата Вселена не разпознава тази дума. Както и подсъзнанието. Да, както и подсъзнанието. В нашия случай, тя тук ми изниква, както като малки, когато сме пораствали, не ходи там, не прави това. Тук няма такива неща. Всичко е давай смело, бъди здрав, бъди благословен, живей с любов. Безстрашен, със здраве. Точно за това е. Това са така наричаното урисване, може би. Наричането, да. Те везат и наричат. Значи толкова са били напред нашите баби, казвам го с гордост и с малко тъга, защото ние хора наистина сме много изостанали, трябва да се дадем сметка за това и имаме да наваксваме, докато стигнем тях. Значи виждате ли какво се получава, един господин Трифонов много обичаше да говори за оксиморон. Значи ние вървим напред, обаче не може да стигнем тия, които са зад нас. И това се опитваме да направим, защото те са познавали лунния календар. От 2-3 години, 4-5 да кажа, хайде, ние започнахме астрология, звездата там, планетата оттатъка. Обаче те са познавали нашите баби, са познавали лунния календар и не са вездали за любов, когато луната е била намаляваща. Тя излиза сутрин, поглежда и знае колко е часа. Ние излизаме сутрин, поглеждаме, обуваме се обувките и изчезваме. Часовника им е бил сферен, така да се каже, с ритъма на природата. Абсолютно са били, в ритъма на времето си и на това, което са правили, и са везали и са наричали. Шевицата за тях е един вид нашата лична карта в момента. Когато една мома или една жена излезе на Мегдана със своята носия, там можеш да разбереш всичко. Омъжена ли, колко деца има, девойка ли, има значение. Как? На къде е сплетена косата й, ако е на две плитки, тя е омъжена, ако е на една плитка е мома. Когато момъка от хорото открадне китката, има значение на коя страна ще я сложи. Това означава, че той скоро ще предложи, няма да кажа брак, да се сгоди, ще я поиска. В шевиците открихме, тъй като Редина направи една картинна колекция от 28 картини, които съответстват на нашите 28 административни области. Тази картинна колекция съвсем очаквано, защото енергията, която беше вложена в нея, предразполагаше този успех. А още повече интереса, който тя възбуди, тази картинна колекция беше Европейска комисия, Брюксел 3 март, за което благодарим, че те ни видяха. В България още се прави, че не навиждат, ама и тук ще навидят. Беше народно събрание и така нататък. И в една от областите на шевиците в Разград и Търговище, която се води Капанска област, в самата шевица има едно дърво на живота. И самия бот е като детеродните органи на жената. И при всяко следващо детенце тя нашива още едно и още едно, и по този начин те абсолютно са можели да разпознават това, което казвам, Също така по цветовете може да се определи кой регион е по-богат. Колкото са по-богати хората, толкова по-пишни са. Какви багри са разполагали самата земя, да. Какви билки, защото... Да, билки са има, да.
вълната, след това да я изпредеш, след това да я отцветиш, след това да вложиш тази любов, тази енергия, тази фантазия, тази връзка всъщност с създателя, защото това са едни творби. Така е, да. Това са едни творби и това е, според мен, самият акт на наричане, той е комуникация с създателя, защото това е била една молитва. Прекрасно. Това е било платното, нали, бялата риза, на която тя започва да изписва мечтите си. Да извезе живота си. Уникално е. И аз ще се върна на... И то е наше. И ние трябва да го знаем. Това са нашите корени. Това е нашата идентичност. Това е една ценностна система, която ние просто не може да си позволим да не знаем. И ние носим вътре в себе си. Точно така. Въпрос на време е да се активира по правилния начин. Аз лично смятам, че тя е вплетена в нашото ДНК и изчаква своята активация. Това, което аз искам да допълня, айде сега да се представим, денят на една наша прабаба. Кога започва? Рано сутринта. През нощта. Да, става да замеси. Започва нейните задължения по ниви, да сготви, да изчисти. И вечер, това е нейното време. Да седне и да започне да веза. Представете ли си, тази жена на едно газениче вечер остава сама със себе си. Какво ви напомня всичко това нещо? Това е била един вид медитация. Точно. Това е най-икигай. Силната връзка с Бога, когато всичко притихне, когато тя за себе си е свършила задълженията за деня и започне да веза и да нарича. Ето това е нейната връзка, нали, с Създателя. Това е един вид медитация, която сега, нали, не е толкова напоследък модерна, започна да бъде тази дума. И всичко това, което ние казваме за шивиците, за тяхното послание, нали, аз няма да пропусна да кажа, че и българската жена е тази, която е запазила нашия отговор. Замисля ли си някой, как един народ не си губи езика в продължение на 500 години робство? Искам някой това да ми обясни. Аз много пъти се шегувам и казвам, нали, отива 5 години в чужбина, се връща и вика, боже, тая дума как беше? Ами ще ти кажа как беше. Твоята баба я знае, тя 500 години, тези жени са съхранили нашия български език. Нещото свещено, което ни определя, и сега може много да се гордеем пред цял свят с това нещо, защото тук малко ще вплета и за азбуката. Хора, 252 милиона души пишат на нашето АБ от 40 държави. Айде да го повтаряме по-често на децата си и те да стъпват по тази свещена българска земя с малко повече гордост и да знаят, че наистина са дали нещо на света, а не тези неща, които ни принуждават да гледаме. Няма да ги категоризирам отново. И всичко това има научно обяснение. Ето сега година съм убедена, че иска да каже нещо за Никола Тесла. Аз това, което искам да кажа, е, че има хора посветени на това познание, които са заплатили с живота си за това познание, за да запазят това до ден днешен, за да не ни бъде отнето, по-сериозната дума е откраднато, както много други неща. Ами то няма как да бъде откраднато, аз тук ще вмъкна, защото един човек в по-ниско ниво на съществуване няма как да приеме тази информация. Точно както знаем за енергийните центрове, които не се отварят при хора, които не трябва да се отворят. Също може да се говори тук и за тракийската принцеса Бастет, нали? Да. Колко хора са се опитвали да... Ами няма да се отвори там, където не трябва да се отвори. А по същия начин едно... познание, едно ниво на съзнание, нали, правя така една препратка, съзнание, познание, нали, на това ниво няма да се отвори на хора, които примерно съществуват на по-ниско, т.е. те ни ги... Това те са заплатили с живота си. Ето сега казваш няма как, но има от Бастет, от гробницата на Бастет, която подчертаваме отново е тракийска принцеса, от регион Странджа, който се води Горен Египет, айде сега всеки, който ми чува думичките, малко да кликнем тук, какво говоря аз, нали? Странджа, Горен Египет, тракийска принцеса, която не е египетска, тя се връща тук, за да
бъде погребана на родната си земя. И точно такава статуетка от гробница на Бастет има в Ермитажа в Русия в момента. Как ли е стигнала до там, сигурно е прехвърчала. И така, по този начин... Това са били опити, да, но... И самата Людмила си е заплатила за живота, вече тези неща за никой не са тайна. Аз тук ще отворя, защото тя темата отваря доста неща, които са много важни да се подчертаят. А специално като говорим за Египет, може би доста хора са скептични, доста хора пък вече вътрешно го знаят. Но нещо, което открихме, тъй като миналата година давахме лекция тук пред... при Пловдивския университет, катедра етнография и етнология. И точно там показахме до какви изводи сме стигнали. Аз мога и да го покажа, но ще изпратя снимки сега, да не нали, на таблета. Да погледнат възрожденската униформа, нали? Значи, нека да вземем под предвид колко богата фантазия имала българката, когато е сътворявала носията си. Да. Колко багри, колко форми, какво чудо на природата е това нещо. Възрожденската униформа, която също естествено всичко, което мъжете са носили, то е минавало през ръцете на жените. Да. Има само един единствен символ, който се повтаря. Той е като един вид, не искам да кажа думата транс, но това повторение създава не ми идва в момента. Торсионните полета. Не е торсионните полета, това е друго. Утвърждение. Утвърждение. Да, повторението създава това утвърждение и точно един символ и това е така наречения египетски анг. Нали? Три въпросителни. Египетски ли анг, нали, въобще. А този знак, този символ е символ на безсмъртието. Точно така, връзката с другия свят. Точно така. Да. Така че сега малко глупаво ми изглежда да кажем, ами те нашите баби са го правили несъзнателно, ама... Да, ама си е било съвсем абсолютно съзнателно. Абсолютно съзнателно, те са боравили с едно познание. Те са знаели за това нещо. Да, и за Тесла, това, което спомена, къде е връзката? Те са го правили с лекота. Не, докато в момента усещаме едно такова ограничаващо вярване върху много голяма част от хората, че все едно това е много сложно. Много трудно е да живееш по този начин. Да използваш тази мъдрост. Света, в който живеем, той ни залива с информация, в която всичко е сложно. Да. И хората сме сложни, да. И човешките взаимоотношения са сложни, и мисията ти е сложна. И всъщност това не е така. Това е едно вярване, в което те искат да вярваш. Ти по този начин ставаш объркан, не знаеш кой си, почваш да търсиш, ама аз кой съм, нали, от външния свят, да. Не вярваш на себе си. И нали, това... За другите, за тъмните там същества, които, както иска да ги нарича, нали, всеки ги определя по някакъв начин, да, те по този начин контролират. Енергията следва вниманието, вниманието е концентрация. Точно така. Да. Когато аз открадна твоята концентрация, аз източвам енергията ти. Да, по този начин ти си в матрицата, в системата, ти не можеш да, нали, точно това е целта. И когато търсиш себе си, къде се търсиш, бе, хора, спрете се. Дишайте, обърнете се навътре и вижте кои сте. Защото едно яйце, когато го щупим отвънка, то е щупено. Едно яйце, когато се щупи отвътре навън, то ражда живот. Така че, ето толкова нагледни примери, специална родина, която каза този анг. Подвизите на българските мъже са били неописуеми. И ние англичани, да признаят генерал Вазов, аз много често давам този пример, знамена долу, защото минава генерал Вазов. Вие представяте ли си какво уважение и респект към този български офицер, който води 5000 срещу 50 000 и побеждава при Дойран? Айде сега да се върнем малко назад и да се замислим за ризите, които са носили нашите бащи и дядовци. Ризите, извезени с тази елбетица, която е символ на защита. Елбетица, която е единствената шевица, която се веза с бот елбетица, което става двойна защита. Ето тези неща. НДК е под формата на Елем Бехт или елбетица. Людмила Живкова, нали, много ясно е знаела какво прави. Да, тя също го е направила чрез тази мисъл. Трябваше да те прекъсна, съжалявам. Ето сега казваш, Людмила Живкова, София, НДК моментално кликва за Софийската свиленица.
Чакай сега, спри се, защото само така си държа ни отворени тапчета, да, какво трябва да запомня. Да, исках да попитам нещо, когато говорихме за шивиците и за тези, нали, когато жената е шила сама... Везела. Везела, да, везела се казва, сама нейните носи всъщност. Тук отдат има чакри, нали, това е свързано и с чакрите. Най-новата наука изследва чакрите, енергията, нали, най-новите така New Age науки изследва точно това, енергията на човек. Според мен, това, което аз самата усещам, защото аз също много харесвам народните танци. Имам две носи, едната е жълта, другата е тъмна, обаче има златни такива... Тракийска фолклорна област. Да, не знам, обаче са много хубави, аз много си харесвам. И всъщност самата аз усещам различна енергия. Да, българина е друг в носия. И ще кажа и защо. Ти се събуждаш. Да. Кажи ми защо. Ами ти се активираш, но сега искам само да се върна да довърша темата. Добре. За Египет, защото защо Панагюрското съкровище, което е намерено, един от основните фиалата. Фиалата, от съдовете. Да, абсолютно същата фиала я има на трона на Тутанкамон, нали? Да. И за какво говорим е отново? Така че, да, връзката, тук искам да допълня. Мале, да, супер. Да, ще ти изпратиме снимки. Да, изпратете ми снимки. Нали, къде е Египет, къде е България, къде е Тракия? Да. Да, и това са просто, нали, въпроси, които човек... Може сам да си отговори. Ами да, може да си отговори, те нещата са... Нали, колко е била пазена жената, аз сега продължавам, нали, защото всяка тяхна дума, аз започвам да правя асоциации, колко ето нашата прекрасна домакиня каза за носията, за коланчето, да, за пафтите, които служат, за да се предпази жената, нейните детеродни органи. По същия начин служи и предстилката. Те са шарени, игриви, погледа е там, за да няма лоши очи, за да може да се продължава леко рода. И за тези всички неща, нали, зависимо от цветовете, аз казах колкото е по-богат региона, например, само в Габрово има един сукайното забраждане, това е един накит, който невестата слага на третия ден след сватбата, който е толкова тежък, но тя го носи до края на дните си, колкото е по-богато семейство. Значи там има около 300 парички, нашити по самия накит, сребърни или златни, зависи от, нали, състоянието на рода, нали, колко са богати. Ето стигнахме и до тези парички на рода, тези пендари, които ще стигнем до тях, да, да, ще стигнем до тях, да. Платено ли? Продуктово позициониране. Да, това исках да кажа и за Софийската свилница, защото тя каза, нали, НДК, не само, нали, НДК е подворната на шевица там, но в самата везба на Софийския регион са везали и архитектурата на София, защото там много-много, как да кажа, архитекти от много националности са оставили своя почерк. И още повече в самата Елбетица има елемент за младост, защото всеки един символ има някакво предназначение. Младост, вечност, любов, сродяване и така нататък. В самата Софийска свиленица има за младост и за вечност, което съвсем ясно и да не кажа, растено не старее, което е, нали... Там ти казва съхранявай и младе, да, мотото на нашата прекрасна столица. Казвам прекрасна, защото хора наистина, ние българите имаме това тук за даденост, обаче то не е. Нашата родина е прекрасна. Сега няма да коментирам инфраструктура, защото само се представете, ако там горе имаше 240 читави хора, тук ще да бъде рай какъвто е. И всички щяха да го виждат. Като енергия, като природа, да, аз съм изключително съгласна. Абсолютно. От всеки един от нас зависи. Точно, да, така, да. И това е така, да, нали? И от всеки един от нас зависи дали ние... Ти ако си изчистиш пред вас, да, имаш тая култура и уважение към природата, много неща ще се променят. И духовната чистота най-вече, чисти мисли, нали? Това е съвсем отваря друга тема. Но... Да, бе, от всеки един от нас, но твоя комшия не мисли както мислиш ти. Защото ако всички мислихме еднакво... От всеки един от нас, еднакво... тя моя комшия да ме гледа и на него да каже, нали, да стигне до него тази информация. Става просто всеки един от нас. Просто да даваш максималното от себе си. От себе си, да, от сърце, без да очакваш нещо. И да не си с психиката, че все едно някой друг трябва да, да го свърши вместо тебе. Не, няма такъв филм, нали? Да, да. Ти си отговорен за това.
за твоето пространство. Така е, да, съгласна съм, напълно съм съгласна, но съм и съгласна, че ако там горе управителя, със сигурност, защото има го това нещо и, това. И то се вижда дори в самите фирми, когато най-главното лице, което има власт от тази гледна точка, започне да прави механизмите, нещо, които, да, той задвижва цялото колело и сякаш всичко започва и от него. И дори аз съм го забелязвала и съм правила такава съпоставка, като ходя дори на различни места и изследвам управителя. Аз знам по самите хора, които са в екипа му, как той се грижи за тях, защото те са огледали на образ. Така че и двете тук съм съгласна. Различно е в един бизнес, когато ти правиш кастинг да селектираш хората, които искаш. Там има един филтър. Да, да. Когато говорим за политика и народ, трябва да се знае, че тук процесът е двустранен. И де-факто, ако да си представим сега, че имаме страхотни политици, държавници, те работят в, нали, по посока развитие на държавата си, а не да играят по чужди интереси, нали, там Русия, Америка и така нататък. Нали, само се чудят на кой да се наведат. И то е така. Те са зависими. Но да си представим, че не са. Ако те го направят както трябва, ако аз и ти не го пазим, да, всъщност да, то... Просто няма как да се съхрани. Ама човешкото самосъзнание както се гради, така и се руши. Ето това е факт, 45 години няма човешко самосъзнание. Нали? Ето точно за това се опитваме да говорим, защото тя рибата се омирисва от главата. Когато даваш пример със собственото си поведение и се държиш като някакъв разюздан, няма да говоря какъв, твоя син, твоя внук се държи по същия начин. Защото морала на една държава за 35 години се разсипа. Нали, аз имам удоволствието да съм и от така да съм живяла и в предишното време и да видя и плюсовете и минусите на двете неща, което е прекрасно. Нали, то няма само положително или само отрицателно. От нас зависи да си оправим самосъзнанието, от нас зависи да спрем чалгата, от нас зависи да се пусне народната музика, от нас зависи да сложим тези носии, за които Оля каза, защото българин в носия е нещо съвсем различно. Всичките тези джигити по пътищата, които не засичат, псуват и така нататък, всички тези хора, които накарат вечер да въртаме ключа по пет пъти на домовете си, когато са облечени в носии, има един събор, аз няма да му правя реклама в никакъв случай, където се събират около 15-20 хиляди души облечени в носии, налягали по земята един до друг, никой не се заключва, никой не се псува, средина са заедно, пеят, играят, танцуват и говорят. Представете си тези хора в една дискотека 15 000 души, на третия ден колко ще излязат и как ще излязат. Нали? Ето това говорим, че самата носия ни предразполага. Тя ни препрограмира. Да. Това ще го обясним и научно са доказали. Да. Ще стигна и до там, но аз искам да се върна, тъй като не дадахме отговор на твой въпрос относно чакрите. Да. Първо, това са енергийни центрове и всичко е цвят. Така е, да. Нали така? А те също са цвят. Тук говорим, че всеки цвят всъщност това е една сбита енергия. Това е енергия, с която ти боравиш. Всичко около нас, което възприемаме като цвят, това са едни атоми и самия цвят им вдъхва тази енергия. Да. Самите чакри, те са свързани с сакралната геометрия. Точно тук аз виждам общото между този божествен език. И тази активация, защото ние сме една съвършена геометрична структура. Да, така е, да. Нали, всички мантри и така нататък. Това, тези всичките символи, това е сакрална геометрия. Абсолютно. Да. И най-накрая вече ще го кажа, нали, ще стигна до това нещо за това как науката вече е признала всъщност по какъв начин те са успяли да го, да го измерят. И тези символи, те самите имат, така да кажем, своята вибрация. Ето тук и препратката към Никола Тесла, защото той още, нали, много назад във времето си е казал, мислете за всичко такава Вселената като вибрация и ще разберете. По същия начин, тези символи създават едни торсионни полета, да, една много фина вибрация, айде така да го обясним, която комуникира с нас. Това е енергоинформация. Те носят информация. Аз също съм попадала на такива, обратното на този божествен език, структури като символи, които са много дисхармонични. Да. Значи там няма хармония, там няма симетрия. Да.
Както, примерно, ето да вземем един слънчогледовата пита, да, нали, подредбата 21-34. Ако една семка не е там, цялата структура пропада. Да. Какво правят тези дисхармонични и хармонични всъщност на човека? Същото, да го разглеждаме и така, защото много-много назад във времето Ив Сен Далвейдър е написал една книга Археометърът. Той е намерил начин да измерва, да, нали, той прави връзка между всичко, което е по принцип в, да, книгата си, там между религия, каквото се сетиш, уникална е книгата, но доста е, някои хора са посветили живота си и не са успяли да разгадаят, са стигнали до някъде. Точно тук затова е много важна тази приемственост, защото ако аз съм стигнала до някакъв извод, в живота си и съм посветила живота си да стигна този извод, го предам на детето си, то ще започне оттам нагоре да търси, да, а няма да, да тръгне да копае и, нали, това, да обезмисли моя труд. Затова е толкова важна тази приемственост, която ние търсим, така интегрирайки, нали, чрез използвайки механизма на изкуството, да стигне до хората по възможно много начини. Моля да се не ме прекъсвай, нали, защото отпреди малко се опитвам да го кажа, а археометрията наистина е нещо, което може, трябва да се подчертае, но тези символи, докоснати до нас, те добавят стойност. Тази енергоинформация, тя се свързва с нас и тя се движи по-бързо от скоростта на светлината. Да. Нали? Тук говорим, може би отварям една скоба като интуицията, когато ти просто знаеш. Да, ти просто го усещаш. Ти просто знаеш. По този начин, те, бидейки до нас, те ни активират, те ни зареждат, докато дисхармоничните, ако го разглеждаме по този начин, но, нали, доста информация вече има за агресивната музика и за спокойната музика. Да го гледаме по този начин. И отново стигаме до къде? До вълните. Защото музиката не е вълна. Когато е дисхармонична или някакъв символ, който е извън тази хармония божествена, той ти носи това. Както не негативните решение, мисли. Объркан си. Точно така. Ако ги разделим в две графи, нали, можем вече много ясно да видим тъмното и светлото. И хромотерапията. Какво е хромотерапия? Ами хромотерапията е всеки цвят носи своята вибрация. Mm-hmm. И той по някакъв начин може да ни повлияе. Както имаме и самите чакри, както всяка чакра си има някакъв цвят. Да кажем, лечебните картини, така наречените лечебни картини, аз все още не съм започнала да правя, защото трябва да се клонирам още няколко като мен да станат, за да мога, но е заложено, но пък има и много творци, които вече го правят. Да. Има такива. Да. Когато една картина, да кажем, ако твоята чакра е в дисбаланс, не е хармонична, ти можеш да си сложиш този цвят около себе си. Нали? Тук ги има, аз няма да ги казвам, нали? Червено, оранжево, жълто, зелено, да, синьо и така нататък. Аз съм чула за зеленото, което много лекува. Както и, примерно, като отидем в природа да гледаме зеленото. То успокоява, но, да? Да, то успокоява просто мозъка, да, и така. И ти говориш за това. Точно така, да, точно така, за това говоря. Окей, и ето, дори ако го разгледаме в дълбочина, зеленото, то е цвета на чакрата, на сърдечната чакра, и, нали? Да. Това е всичко, което е свързано с нас, откъде идва. Нали? Това е нашия импулс. Да, това е нашата точно вибрация, която ние изпращаме към Вселената. Ако тя е хармонична. Точно така. Всичко е свързано. Сега с това, което искам да кажа специално за археометър, ето ти го казвам, че, нали, аз съм стигнала до някъде, нека да има приемственост да продължи моето дете от там нататък да надгражда. Ето, представете ли се случая колко е важен родът? Нашите предци са стигнали до някъде. А ние даже не се сещаме. Знаете ли, че в Грузия до девето коляно знаят баби, дядовци, прабаби, до девето коляно те им знаят имената. Хайде да се замислим ние в България какво правим. Кой знае името на пра-пра-дядо си и с какво се е занимавал? Всичката тази информация е в нашото тяло, в нашото ДНК. Това, което казва Родина, нали, кликваш, питаш интуицията, питаш, да, ама тук има една информация, която ти носиш от рода. Ето затова е толкова, да, важен е рода и корена. Нали. Нека това никога да не го забравяме. Нека никога да не прекъсваме връзката с корена. Има едно изречение, което баща казва към син: сине, моля те, не се предавай, защото аз съм за тебе и моето име е за теб. Колко хора се замислят, че ние сме лицето на рода на тези, които са зад нас? Колко хора се замислят какво поведение имат и какво лице дават на всичко това, което тези хора са направили преди нас? Са открили, изживели и са ни оставили.
Ние сме длъжни да предадем нататък, ето да. Да, аз това, което имам да допълня, защото тук веднага това, което казваме, това, което ти казваш, но казваме и по друг начин. Значи, представете си една изтъкана черга. Значи, ние сме една холограма. Ние сме изтъкани и всяка нишка. Ние сме изтъкани от милиарди нишки, които са мислите и чувствата на нашите предци. Точно така, да. И като се обърнеш назад, те всичките са там. И не, то не е назад, нали, така метафорично казвам. Тази, това е точно така. Енергоинформация. Ние носим. Ти си носител, аз дори съм много силно убедена, но трябва, нали, време да се поработи по въпроса. Ако мой дядо е имал даден талант, да, и е притежавал даден талант, така, аз ако се обърна и повикам това нещо, аз ще го имам. Да. То е заложено. То е тук. Единственото тука. Нещо, което трябва да направим, да почнем да го практикуваме. Точно така. Защото и да повярваш. Да, едно да е отключиш. Вярата, да, отключването става с вярата, но когато, защото това наистина е възможно, и да, вие го знаете, защото нали, Theta Healing също абсолютно е едно от ученията, от методите, които ни помагат за това. И всъщност ние трябва да практикуваме, за да може нашият мускул, подсъзнанието да ни отвори това нещо, което той е имал. Достъп, да. Да, достъпът и ние да го просто да си спомним. Всичко, което те са знаели, ние го носим вътре в себе, само трябва да си го спомним. Точно така, както невронните връзки, те са, да, тези пътища, по които ние минаваме, всъщност това е нашата проекция. Да. Нали, ти ако вървиш постоянно по един и същи път, тази невронна връзка, защо се казва, бетонирала се е невронната, да, връзка, нали, има асфалт там, нали, защото ама, буквално е така. Да. И когато създадеш нов път в съзнанието си, абсолютно ти го материализираш и в 3D света. Да. Искаме се да поговорим малко за тези вибрации, които Радира ни един път спомена, а Оля също, нали, за вибрациите на чакрите и така нататък. За това бижутата, които правим, са от злато. Защото вибрацията на златото е много силна, той Дънов го е казал, тя е лечебна. Не случайно нашите родители са пазили златна пендара и не се е вадили дори и когато са гладували, просто са откупували живот с нея. Всички са си пазили тези златни пендари, не защото са били скъперници, защото знаят силата на това, което имат. Вибрацията на златото, ето Редина ще каже каква е вибрацията на човешкото тяло, когато е здраво. 20 000 да. Херца, един човек в здраво състояние, вибрацията на среброто е 23 000 херца, а на златото 28 000 херца. Което наистина, всъщност, така буквално преведено, значи когато, дали, дори и с златото в чаша вода, ти можеш да се почувстваш по-добре. Чували сме всички за сребърна вода, но златото е още по-силно. Моноатомно злато, колоидно злато, нали, вече там, че нашите жреци едно време са имали познание. Са имали познание за безсмъртието и как чрез така специално създадени нали, пространства са активирали силата на златото и тази са свързвали нишката на ДНК точно чрез чисто злато, но това са други процеси. Направят още една златна нишка на ДНК, която де-факто ни прави безсмъртни и те са имали това познание, което ето пак не ни дават достъп до него, защото в България много такива светилища вече се намират в тая форма. Те са точно за това, чрез това моноатомното злато и всъщност това философския камък, това, което търсят, нали, за превръщането на камък в злато, те всъщност търсят начина да го превърнат в моноатомно злато, защото така се поема от организма и той става наистина безсмъртен. Темата е абсолютно много дълбока. И аз пак ще се върна на бижутата, които правим, те абсолютно нямат никаква комерциална стойност. Ама дай да обясним тя какво говори, какви бижута правим ние, защото не го споменахме. И снимки, и ще обясня. Ще имате линк в описанието, как да се свържете с... Да, ще оставим на страничка. Аз три пъти казах, че бижутата, които правим, не случайно са златни.
Ама не сме обяснили, нали, да, като самата идея, че това са родови бижута, под формата на пендара, имаме дамска и мъжка колекция и специалното при тях е, че те са с древни български символи и шевици в техният автентичен вид. Не е за стилизация, не е само от естетическа гледна точка. Това си е за сила. Автентични са, защото в автентичността им е тяхната мощ. Сега гледаме масово, се генерират шевици, нали, и дизайни нови и така нататък, но те са направени предимно с цел красота, естетика, да, декоративна цел, така да, да го кажем. Да. Принтове на тениски, нали, това е престъпление, но се извинявам, там да всички принтират наляво, надясно и напред и назад, нали, това аз считам за абсурдно. Да, те буквално принтовете до 3-4 дена, 3-4 измива да, прането и буквално ги няма. Не, това е подигравка с... Да, да. Да, това е друг въпрос, защото намерението, което се влага, защо го казвам? Аз нямам нищо против бизнеса като цяло. Но намерението, което влагаш за нещо, аз правя това нещо, за да взема пари, за да направя пари от него, и аз правя това нещо, за да предам знанието в чистата му форма, такова каквото е, има голяма разлика. Защото когато аз направя в нашата колекция, всяко бижу се изработва персонално за своя притежател. Не е като да направим сега 10 000 бижута, да спонсорираме, нали, страницата си там за по, нали, социалните мрежи, както се прави. Не се прави с комерциална цел. Тук се влага личното намерение, специално си комуникираме с човека, който е решил да си поръча такова родово бижу, дали ще е за кръщене, дали ще е за сватба, дали ще е лично за него. Искаме да възвърнем тази традиция, която едно време нашите деди са правили за предаване на тази родова пендара, но под формата на едно изключително красиво бижу. Съм елегантен начин да влезе, да, в съвремето на... Да. И така, изработва си селището за притежателя, избира се символ, имаме около 10 символа, включително, нали, елбетица, еленбехт, канатица, която е символ на живота, дори логото на самата ни марка, да не казвам бранд, нали, защото доста хейти зада там по социалните мрежи, че не сме съхранявали български език, не, напротив, много добре си го съхраняваме. И ти казваш бранд, защото тя тръгна от Швейцария, когато бяхме покарени. Да, да. Затова също ще се върна за принтираните шевици в Швейцария. Също да, имаше така едни украински опити, принтирани, да. Аз имам само един въпрос. Да. Защо мъжка и женска? Мъжка и дамска? Ами и защо? Дамска. Да, женска също. Ами всъщност дамската колекция, тя е, се състои от колиета, които са, нали, по-нежни, да, от гривни, да, от обеци. Мъжката колекция, тя се състои от вече мъжка плочка, която е по-масивна, да, нали, може да се направи с синджир, такъв, съобразяваме се с дължината, както иска да се изработи, кой, да, символ да бъде, да, какво да изгравираме на гърба, защото, да, го даваме като опция от наша страна, като подарък. С някакво лично послание към човека. Просто целият процес е много личен. Много е важно за нас точно това лично отношение. Точно това, което аз ще вложа, за да изработя твоето бижу. Да. Последният символ, който включихме е... И, само да кажа за мъжката колекция, да, това, което ме пита, за мъжка плочка имаме и мъжка игла за вратовръзка. Елбетица, канатица, символ за младост, символ за сродяване, символът, ето сега ти, може би това, което искаш да кажеш, е за ятовата гласна. Знаете ли, че и това са неземали? Числото на България е 31. Нашата азбука в момента е от 30 символа, а е била от 31. 31-я символ е тази ятова гласна, която всъщност е космическия знак на България. Самата Ванга го е казала, че всеки народ си има звезда, а нашият народ си има съзвездие. И тази ятова гласна продължава да се среща в един друг народ, който малко трудно признава, че ние сме го дали азбуката, както и много, много други трудно признава трудно други наши постижения и така нататък, че сме по-древен народ от него. Така наречения мягки знак, да, ако не се сещат. И този народ има наглостта да нарича нашата ятова гласна мягки знак, да, и да не го премахне от азбуката си, тъй като осъзнае неговата сила. Ето тук Редина преди малко ме апострофира за нашите политици, но те отново са навели на някого и тази буквичка за нас липсва. Аз съм се апострофирала от тази гледна точка. Говорим за политиците, по принцип, нали, как работят за България, по принцип, милеят.
Именно, да. Да. И така, нашата цел, една от целите ни е тази ятова гласна отново да се възвърне, независимо под каква форма в нашето ежедневие. Малко трудно в нашия език, като гледам горе какво става. Снимка на това. Да, имаме. Тази ятова гласна е по всичките руски бойни знамена. И когато казах знаме, ето тя темата, нали, отваря още. Знаете ли нашето знаме точно кой има определил цветовете и защо? Комбинацията. Защо, да, защо точно бяло, зелено, червено, подредени по този начин. Това е Раковски, защото той е стигнал до извода, че само по този начин този народ ще бъде усмирен. Защото има такава сила и мощ, пак ще се върне на нашите предци. Да, и начина по който са проведени тези цветове, ни прави недосегаем по някакъв начин, още много доказателство, че ние пленено знаме нямаме. Значи, представете ли си с какво познание за цветове, за символи са имали тези хора преди нас? И е време да се замислим, това познание трябва да стигнем до него, да го осъзнаем, за да може да го преведем. Там аз по темата така мога да довърша, тъй като вчера доста така задълбочено четох за розетата, малко по-дълбоко, но все пак сме ограничени, нали, в информацията, която се подава в интернет. Трябва по-дълбоко да се, нали, да се задълбае, да се потърсят книги и така нататък. На мен ми се струва, че всъщност един от символите, който е изобразен на самата розета, е самата ятова гласна. То съвсем ясно се вижда. И двата триъгълника, които се сливат, всъщност това е маказа, който е в основата на канатицата и след това велика канатица, която е и логото, както тръгнах да обяснявам преди малко, нали, на нашата марка. Значи, тук имаме мъжа и жената, като два големи триъгълника изобразени, които се сливат. Това е сътворението. Точно за този маказ говоря. После имаме още два триъгълника. Тези четири триъгълника общо правят символа на семейството. Още два, когато, нали, децата имат поколение, става символ на рода и вече още два символ на народа. И това е, да, със самата канатица много може да се говори. Тя не е везбен символ, но датира от 5-6 хиляди години преди Христа и е намерена за първи път в тракийска общност. Казахме ли тракийска? Да, подчертай. Който не е разбрал, да, тракийска общност. И аз ще изпратя... Хора, ние имаме много неща, с които да се гордеем. Просто информацията е много. Ние затова толкова искаме да кажем максимално повече и всъщност, вярвайте ми, това е една капка от морето на цялото познание. Да, и затова усещам още от сега, че ще има въпроси, така че ако имате въпроси по темите, които до сега и след това продължаваме да говорим, всъщност пишете в коментарите, защото усещам, че ще има следваща среща с отговори на въпроси и с още интересни теми, защото вие сте пълни с информация. И знаете ли, това ме кара да се чувствам горда българка. Абсолютно. Има много неща. Аз искам да ще покажа световната карта, нали, поне за континентите, които ние знаем, че съществуват. Да, това е друга тема. Дай сега не отваряме такива конспиративни, нали, теми. Световната карта, да видим, самата канатица присъства почти във всяка държава, а ние сме в основата на нея. Ние сме създатели. Той се казал, че България е черният дроб, мисля, че на цялата земя, т.е. най-търно. Сега, сърцето... Белите дробове са Рилските езера, да. Точно така, като енергиен център, да. Да, точно така, толкова е енергийно мястото, че просто... Искам да кажа нещо. Да, прекъсвам. Кажи. Казах, много ме е болна темата, хора, и така, аз... Единственото нещо, което ми се отче, аз не мога да търпя несправедливостта в никакви нейни форми. Хубаво, лошо, да, тук ще работим малко с тета, може би. За кое са? Да, усещам как моята учителка така ме погледна, ще се работи, обаче аз трябва да си го кажа. Да, защото трябва да възтържествува справедливостта. Край на краищата, човек за едната чест и за едното име е жив. И за това, което ще остави след себе си. Когато казах тракийски, айде вървете в гробницата на тракийските царе и вижте техните шлемове. И айде сега да си говорим, Римска империя, бяхме там в музея на Ватикана и няма да кажа какво чувство имах. Тези прекрасни 9 кръстоносни похода, които са минали да съберат цялото християнско
нали, изкуство и да го хакнат във Ватикана, за да можем да го гледаме. Моля ви, се, там да са си написали да. с цел, значи, иззети експонати от милосърдие, за да с цел реставрация. Така, да, да. Да, ето така. Да те ограбят и да ти кажат, аз тебе от милосърдие ще ти гепя всичко, за да мога да го съхраня, защото ти си тапанат. Дали няма никога? И, нали, естествено се затриват там имена. И тези тракийски шлемове. И хайде да се върнем. Хора, Спартак, че тя Римската империя е треперела пред нея. Какво казват Спартак и предвратите на Рим? Кой е Спартак? Къде е живял Спартак? Къде е живял Орфей? Хора, айде да се събудим. Хайде да ги дигнем тези глави и да искаме това, или поне да знаем какво са ни взели, защото ние дори и това не знаем, нали, какво са ни взели. Няма да давам сега за пример начина, по който се опитаха да ни откраднат розовото масло, че България е било отровно. Представете ли си докъде стигнаха? Франция, във Франция ни е отровно. Ма те показаха какви са, те въобще ги са отровни. А те са осмото чудо на света за мен, тези хора. Искам да ви кажа, защото тези LGBT там, каквито и да се определят, благодаря, обичам да, те са осмото чудо на света, да. Те не могат да се размножават, обаче непрекъснато се множат. Нямам идея как го правят, нали, Франция може да ни обясни нещо по темата, някой реферат да ни напише. Да, това е от мен, искам да кажа, нали, колко велик народ. Ето тук е светилище на Асклепи, на 15 км от Пазарджик в Родопа планина. Там е най-голямото възстание на бесите. На бесите срещу римляните. Да, на бесите, на тези велики племена. Колко хора го знаят? Ти ходиш на разходки, да, там и е пълно с основи, нали се сещате, че ако имаше, Колко хора го знаят, че Министерство на туризма, да, или някой, който просто не иска да играе по чужди интереси, а да привлече внимание с тези неща. Примерно, сега нищо не искам да кажа, наистина е впечатляващо. Рим, Колизеума, нали, това са монументи, които човек не може да съзнае как са построени, дори днес нещо огромно. Но защо са построени? Цялата държава се храни точно от тази реклама, точно от нали, популяризация, не искам да казвам другата, пропаганда, нали, така ми идва, популяризация и реклама, какво било там, вечния град, ами ние тук ако дадем, нали, гласност на всичко това, да, на истината, Орфей, Сефт, трети в гробницата му, конете, нали, които са изографисани, конниците. Тези колесници, да, всичко е тракийско. Гръцката, само искам да кажа за така популярните гръцки колони. Ами те не са гръцки тия колони, защото ако вземеме свастиката в движението си надясно и в движението си наляво, тя присъства в българската везба. И тя символизира Слънцето и Луната. Нали, това са неща, които си принадлежат на траките. Както ето сега тук ми се отваря и, нали, също информацията за нестинарите, нали, че това е древен тракийски обичай. Той въобще не е свързан с Свети Константин и Елена, но когато се намесва църквата и религията, нали, която няма нищо общо с вярата, те просто се опитват, да, припознават го, точно така, да скрият истината, откъде идва в сърцето си това нещо и кои сме ние и колко дълбоко е свързано с вярата, и просто слагат, нали, светите апостоли, свети Константин и Елена, които пък много интересно, техните саркофази се намират в Ватикана. Ти да видиш. Почитайте си колко древни. Така. Темата за... Колко много са изграни. Ами, или да. Или са променили. Просто с времето. Да. Да, всичко е... Ами най-интересното там беше в тази базилика Свети Петър, сега ще ви кажа. Да. Да, Свети Петър. Защото хората сме свикнали на една информация, без да мислим. Хора, едно от най-важните неща е да почнем да мислим. Свети Петър базиликата в Ватикана, да. Нали, да кажем. Така, и там казват, е гроба на Свети Петър, на ученика на Христос. Обаче, да знаете, че той пък бил папа. Айде сега малко да върнем да мислим,
Защото хората не мислят, снимат са, ама така, снимал се той, отишъл там, ама запълзи там, ама гледаш ли, ама виждаш ли като гледаш, ама като ти говорят, чуваш ли нещо, ама отвори го това нещо, което имаш. Много е сладка. И, и мисли, бе. Искрено така. И накрая се оказва, че той бил на кръста Свети Петър римляните и те го качили надолу с главата. Обаче, те го разпъват надолу с главата. Обаче в същото време той бил техен папа и гробът му бил там. Отивай, народе, отивай, ги такива искане, да папкаме, идвайте тук, гледайте свети, което няма нищо общо. Да. Един от архитектите на базиликата Свети Петър Бернини, уникален скулптор. Уникален, това е невероятно. Няма документиран. Значи той гранита, мрамора, все едно глина има в ръцете си, пластилин. Обаче той е бил един от архитектите на базиликата. Дава, той пък взел, че се родил 100 години след като те се направи. Нали? И ако някой се разрови да чете и да гледа той за твой... Той е починал и след това те му вписват, мисля, че нещо е такова беше. Да бе, той много късно се ражда, бе, човек. Той се ражда 90 години след като тя е построена. Да. Ето за това говорим. Да, имаше разминаване доста сериозно. Да си отваряме очите и да мислим. И да виждаме, когато гледаме. Това е много важно. И да знаем какви велики хора са газили тази свещена земя. Аз не един път го казвам свещен. Не съм болен патриот. Обаче съм родолюбец. Обаче обичам истината, каквато и да е. Нека да е само истината. Представете ли си величието на един цар Борис? Ромейският патриарх да му признае азбукът. На тази земя наша е имал над 300 азбуки, обявени за ерес. Защо точно тази благослови патриарха, защото той докато ние благослови, тя не може да стане. Значи, представете ли си могъществото на тоя Борис? Ето само за това говоря. Къде отиде могъществото на тоя народ? Къде отиде бе? По дискотеките, по чалко? Къде отиде бе? Аз вярвам в това, че все още ние го носим. Абсолютно, да. И когато това познание, това, което ние казваме, реверанс към българския учител, за мен е учител не е професия, за мен е учител е признание. Или можеш да говориш, или обичаш децата, или стоиш вкъщи и сееш картофи. Това е. Нямаш работа в тази светиня на познанието училище. Това е за мен. Колко български учители казаха на тези малки дечици? Мили мои, на 24 май празнуваме силата на българския дух, не на буквичките. Защото някакви написали ни буквички. И те точно как стигнаха до нас тия буквички? Някой ще ми обясни ли? Нека да го обясни на нашите деца. Сега ще ви кажа как. 7 години Борис е построил над 300 манастира. За 7 години са убити между 15 и 20 милиона агънца и яренца на територията на България. Айде сега да си помислим колко... Нали, те не ги избиха преди няколко години, тях няма да ги засяга днеска, заради чумата, избиха ни да могат да внасят месо от чужбина, това си е да, държавна политика. А колко агънца и яренца има сега на нашата територия? Тогава са избили 15 и 20 милиона, а колко много са били, представете ли си какво живот, представете ли си за какво говорим? И те са избити, за да могат на тяхната кожа да се пишат книги. От едно агънце излизат 8 листа, а една книга е била 300 страници. А той е поръчал 350 хиляди. Така, става ли ви така малко по-глобално? Разбирате ли за какво става дума? И 20 хиляди младежи, тогава когато България е ръфана и нападана от всякъде, защото тя е могъща империя, нека да се знае, че е империя българска, нали? Окей. Той Божидар Димитров го и казва, единствената държава, дето граничи само със себе си. Е, това е. България. Да. И 20 000 младежи са вкарани в манастир, за да приписват това А, Б, за да стигне до нас. И когато хуни са нападали и опожарявали манастирите, Борис е бил спокоен, ще опожарят два, но ще останат още 298. Разбирате ли по какъв начин е стигнало това нещо до нас? Това трябва да го знаят децата. Трябва да им говорят майки, баби и учители. Защото хора ние сме едно. И докато семейството е обявило война на учителя, няма да стане. Няма да.
няма как да стане. Тук като цяло нашата образователна система трябва да претърпи трансформация доста сериозно, защото истинските неща просто, моето мнение е, че никой не ни учи всъщност първо ние какво сме. Така. Как да се справяме с себе си. Така. Ние създадахме, да се нали... с точно така. Съществените неща никой не те учи и ти в един момент и на всичкото отгоре, нали, ти се казва как нищо не знаеш, ние големите всичко знаем, нали, ма ти не знаеш, сега слушай мене, аз ще оправя живота. И в един момент това дете, вече дете на 18 години излиза и се сблъсква с живота и си вика, ма чакай сега, какво стана? Що няма никой да ми каже какво ама да правя? Ама защо казваш 18 години? Ма те отиват, например, от 6 годинки. Казвам. От 6 годинки аз искам да ми се яви един учител, който може да преподава всичките дисциплини, които караме нашите деца да ги учат и да бъдат отличници по тях. Искам един учител е такъв да го видя аз, гений, който всичките предмети може да преподава и да е топ в тях. Защото всяко едно детенце има някаква дарба, има някаква мисия. Да. Открития бе хора. Не го натискай да учи математика, като то рисува и пее. Нали? И там го чупиш още. Ау, виждаш, ти не ставаш. Оле, ти не можеш. Да, да, ето да, така. Да. Това е. Да. Ние създадахме механизъм по тази посока, за да успеем, какво казва механизъм, фундация такава в продължение, нали, на марката, която създадахме, защото бихме искали всъщност в училищата да се изучава ами, рода, етнология, етнография, защото това е изключително дълбока тема. Пак ще се върна на розетата, нали? Които да твърдят, че това са били планети и са имали познанието, нали, връзката с звездите. Ви точно да. Така. Тази, кажете ми, коя образователна система дава на децата тази пространственост? Ние само затварям се мирогледа и това е съвсем целенасочено, защото Европа има нужда от работна ръка. Точно. Дайте сега така. Да си говорим откровено. От ние също сме начини. Били, аз 12 години извън България, тя 25 години и, нали, в един момент има едно семенце, което ти казва, бе, нещо не е така. Да, и вече тук, точно така, и вече от тебе зависи свободния избор. Ти да. Какво ще решиш? Да. Нали, тето ще се върна в Кипър, оттам започна пътя, там дебютирах с една изложба, 54 платна, огромна. Оттам поискаха с една триизмерна космическа техника, много е интересно между другото, вдъхновена именно от космоса, от звездите. Ще покажем снимки, нали, така да не го условим, защото като говорим за изкуство, нали, хората вече си представят някакви страшни неща, спокойно. Няма такива. Сега ще ги видя. Надявам се така да ви вдъхновят нещата, които ще видите. Вярвам, че е така, защото енергията, която е вложена в тях, е много чиста. След това получих покана да представлявам Кипър на световно изложение на художниците в Дубай през 2020 и точно тогава се зароди това. Аз не искам да представлявам Кипър, ще се върнеш, ще представлявам България, като съответно, нали, като един ентусиаст, който 12 години да, е бил. Да, мечтателно свободна практика. Да, България, изказвала, те сега ще ме посрещнат в България с отворени обятия, те само ме чакат. Да. Не беше точно така. Слава Богу, се намериха хора, така от една фундация Българска памет, за която много ви благодарим. Тогава подкрепиха тази инициатива, успях да отида през 2020 пандемия, нали, няма кой да те отрази съответно, независимо какви постижения имаш. Тъй като моя творба, българска магия с една прекрасна българка и мотив от Шевица, беше селектирана в топ 10. Измежду 1500 творби, творци от над 40 държави, доста грандиозно, като си имах предвид, че на фона на 2020 беше единственото арт събитие и то си позволиха в Дубай да го направят, тъй като, нали, да, да. Бяха си предприели мерки. Да. И оттам вече си казахме, виждайки, нали, преклонението пред света, на света пред тези мотиви и той някакси пътя така естествено се отвори. Казахме, ще се върнем сега в България, решихме заедно и ще направим една картинна колекция, която то така си дойде, нали? Тъй като се настроиш на правилната частота, тя информацията си идва. Ние сме едни проводници на тая божествена енергия, нали, да не си помисли някой, смирението е тук. Не сме се взели така на сериозно. А за липсва от картинката, точно така. Ние сме просто инструменти, когато казва, как ти го каза, перфектно, когато се настроиш на тази честота, то всичко почва да идва. Да, когато си готов. И ти си вече си на своя път.
на своя божествен път или ами, на своята синхронизираш мисия. Това, което пиша в книгата, извинявайте, че го прекъсваме, дори да няма път, тръгни и остави следа по него. Точно това направи Радина, но те нещата, никой не ги подрежда от нас, бъдете убедени в това нещо. Нали? Тя преди малко каза една космическа техника, откъде е била вдъхновена, да, била вдъхновена от космос. И тя е вдъхновена от нея, нали, сме звездички. Нали, всяка една от нас чака това да се отрони. Всъщност, да. Да. Ние сме един грозд горе и да се инкарнираме тук, да, и да се намерим истинското семейство, но това е някаква друга тема. Както и Ваяна казва, пътя, да, към себе си, един отиваш някъде извън, да, но окей, така си. Да. И след като ето един път космическа техника, Кипър, после мотивите, когато те помолят хора, когато те помолят на едно световно изложение да се вземеш двете картини и да дефилираш с тях и 20 телевизии да те снимат. Извиняйте много, ама там нямахме Леля и Война познати, или там кураторите бяха от цял свят. И когато видиш преклонението точно преди тези мотиви, за които ние сега да говорим, е нещо уникално. И ще бъде престъпление, ако това нещо не се продължи и не се разбере. Е, ние нали за това сме, да, тук сега? Чакай малко, нали? Работим по въпроса. И вече имате и нови ентусиасти към екипа за отделяне. Екипа, че... да, той си расте, Бог изпраща, да, правилните хора, нали, няма какво да коментираме, нали, изчислените случайности, за които става въпрос. И да продължа, би ми се искало да споделя всъщност до къде сме стигнали, именно защото приемствеността е важна. Да ви кажа откровено, ние не търсим, това споделяне не е един зов за някаква оценка, защото когато ти си знаеш кое е твоето и така ти идва отгоре, нали, всеки, който се занимава с изкуство, с творчество, просто знае, че тя информацията, просто си вдъхновението, което така го казваме, то си се появява. Ние сме си в коловоза, ние правим това, което правим и деца вика и да няма никой и да бъдат всички, ние ще продължаваме да го правим. Но мисля, че ще ви докосне, защото пак твърдя, че това е закодирано в нашата ДНК и, нали, някой трябва просто да го пипне. Кликне. Да, да кликне, точно и така. Та създадахме картинната колекция, дебютирахме в София, в етнографски музей, нали, в Пловдив бяхме тук, по случай празници на Стария град. Почти във всеки български град, Европейска комисия, както спомена тя, получихме покана от там, нали, като казвам получихме покана, не си мислете, че нещо специално, да, нали, бяхме там, нали, искам да кажа, на фона на целия бетон и стъкло, което е в Брюксел и самата сграда, ако сте виждали, нали, нашите багри как се открояват. Е, сега ще кажа още нещо. Значи, гледайте България по нещо. В Брюксел имаше две гарги, хората нямаш къде е капсал. Да, много им се смяхме. Всичко бетон и стъкло, нямаше едно гръбче, милите, да, гарги, а вижте ние в какво живеем, гледайте се и да почнем да го ценим. След това решихме, когато видяхме, защото имаше доста деца от училища, в Пазарджик имаше дечица, в Банско също, няколко класа и видяхме всъщност как децата комуникират, да, за тях е интересен подхода, защото да бъдем откровени, нали, като кажеш музей, някакси хората, нали, си поставят така едни рамки, музей, смисъл. Може да отида, може да не отида, но когато се отворят вратите за галериите, а ние търсим тези начини, нали... Там е различно. Да, по който да... И децата въобще по различен начин възприемат информацията, когато им обясниш този цвят, какво означава. Съвсем друго е, точно за тази хромотерапия, в случая визуалните изкуства, те просто комуникират. Когато видяхме това, решихме, че във всяко българско училище трябва да има изрисувана шевица. Вече работим по въпроса, нали, тук вече трябва да имаме, да, съмишленици в това отношение. Срещаме. Автори сме и на най-дългата шевица, която е в град Пазарджик позиционирана, най-дългата ръчно изрисувана шевица, която е за Гинес. Тя е 24 метра дълга, 36 квадрата.
нали, съответно трябва да има държавен орган, нали, който да казвам ги нещата, защото който има желание, нали, може да види на нашата страница, която ти ще оставиш линк за нея, или може да посети, да се докосне тези неща, да ги усети сам за себе си. Всеки, който ще... има така лично вдъхновение да се свържи с вас, може през страницата. Нали? Ами да, да, страницата има смисъл. Когато има желание, има и начин винаги. Ние, да, нашите контакти сме ги оставили навсякъде, така че след това създадохме вече на няколко града в България има на обществени места изрисувани шевици. Да, в Копривщица, която... Ами правите ли само ти ги, нали, изрисувани шевици? Ами заедно ги правим и тя стана... Да, а не няколко дни. Най-дългата шевица 3 месеца сме рисували. Последните творби, аз и тя, да. А последните, това се рисува, нали, с маски, тъй като е за екстериор, то трябва да устои на наши 4 сезона. Много държим на качеството, а не само да направим нещо е така и то след един месец да го няма. В Пазарджик имаме 2 такива арт инсталации с шевици, в градините на света в Пазарджик имаме 90 квадрата творби, една огромна рамка също с шевици, едни прекрасни пеперуди. Те, нали, доста бяха така, доста беше говорено за тях, могат да се видят, те също са наши, ръчно изрисувани са. Пак казвам, в студио се рисуват на затворно помещение с маски, защото самите бои са токсични, нали, да, да, специално да. За такива, за материала, с който ги изрисуват. Така, точно така. За да издържат, но са изключително красиви, наистина. Погледнете ги, много се гордеем с тях. Едни такива светлинни, огромни палми. Също ние сме в основата на градините на светлината, в градините на света. И така. Да, и не спираме, ето сега. Това, което правим пак с Радина заедно, е една книга, която надявам се вече в другия месец да има възможност да излезе с разкази и стихове и нейни илюстрации. Аз мисля, че един човек 25 години в чужбина и на, така натрупал малко мъдрост житейска през годините, има какво да каже и да сподели. Нали, реверанс правя към всички млади 20 годишни автори, които му учат как да живее, аз знам, благодаря. Всеки получава вдъхновение по различен. Да, нещо да каже, да, кой къде се е вдъхновил, дали да. Но това, което искам да кажа, този целият обем на работа е само за 4 години. Не знам някой дали си дава сметка. Включително изследователската дейност, защото за 4 години и ние това се убедихме, че тук работата не е от 8 до 5, а е 24-7. Осъзнаваме цялата тежест и цялата умора, обаче и цялата радост от това, което вършим. И пак ще кажа нещо за българската жена. Ние сме жени и можем всичко. И гад ни кажат, че не можем, го можем и два пъти. За това, че така ще продължаваме, някои хора се дразнят от нашия ентусиазъм и амбиция да върнем нашата идентичност и гордост, обаче пък не се вдъхновяваме от тях и ще продължаваме да ги успокоим, нали? Няма назад. Това, което исках да допълня, да се върна за Златни след, нали, така, екстериорните творби. След екстериорните творби ние продължаваме да създаваме. Вече сега предстои тук в идните 2-3 месеца ще цъфнат едни прекрасни творби, нали, с Бог напред. Следете на нашата страница. Вярваме, че много ще ви харесат, защото те са пряко свързани с нашата идентичност, с това, кои сме ние. След това вече се зароди, след това говорим вече, тя златната колекция стана на 3 години отгоре и 21-ва мисля, че дебютирахме с нея, златните бижута, и миналата година бяхме така избрани да представляваме България на Световен форум по интелектуална собственост в Женева, Швейцария. Именно в сградата на, нали, на World Intellect, сега ми идва на английски. Нали, ти ще кажеш, вече забравила думата. Интелектуална собственост, да. Сградата на интелектуална собственост. Измежду 193 държави, членки на там на, нали, на патентните ведомства, които са, на интелектуалната собственост, България за първи път бе допусната въобще да бъде... Бе, да участва. Да участва. И
В случая ние представихме с нашата златна бижутерия. Бижута с древни български шевици род. И там видяхме, защото беше много така наболява темата за Украйна. Тя сигурно още е болна с някои хора, не знам. Украйна как представи себе си, нали, самата държава, с една риза такава... Бяла. Поли, както се казва, бели ризи такива, с принтирани шевици. Нали? Което беше доста за нас шокиращо. Нали, освен шока, защо България, при положение, че ние имаме толкова много неща да покажем по посока, нали, фолклор, облекло, багри, нали, не са донесли една автентична носия да се види тази цялата красота, но защото просто ето когато тези свещени неща се използват за политически цели, се получават такива недоразумения, като принтирани шевици да представляват... Но въпреки всичко впечатлението, което направиха златните бижута, нали, пак... Когато казва родина жени е Швейцария, окей, представите ли се злато в Швейцария? Айде пак да се замислим. Злато в Швейцария, представено от България. Нали? И когато дойде този директор на Световната асоциация по интелектуална собственост, господин Танк, даже той не издири къде сме, защото всички държави бяха с ни делегации. При нас, естествено, нашето представителство в Женева. Бяхме аз и ти. Да, направи три снимки и си отиди да папка и си отиди вкъщи. Даже не се носеха и визитки, нали? Те са толкова ангажирани. Отчитаха и ни дейности и той, господин Танк, направо се очуди, милия, как може това нещо, това злато с тези хора, това са световни символи, нали? Се сещате, че... Световно културно наследство, да. Че тази световна асоциация се очуди как две българки го направиха това нещо. А някой друг не се сети да го направи. Нали, да, те изпратиха малко... поздравително писмо. Въобще хората бяха доста впечатлени. Да, това искам да кажа. Пак никъде не се отрази, естествено. Тук всички са заети и големи. Министерство на култура и на образование. Няма да ги коментирам. Аз много ги обичам. Но аз да. Мисля, че това е вашата мисия. Да, ти община Пазарджа е на тях с така... смирение и насмешка леко, защото да, точно мене... Изкуството е вечно, те са го казали. Ще се отидат правителства и ще минат и ние, и други, ще се сменят по кабинети. Ние боравим това, че това остава. Да. Искам да ви кажа, че ние сме хора. Точно така. И когато ти си вложил душа и сърце в това нещо и накрая ти се присмеят и хвърлят, нормално е човек да бъде емоционален. Не, те не са го хвърлили, те ходят да се снимат там тайно. Да. Един вид наистина е така, аз също съм го усещала, ние сме хора, когато ти вложиш години наред толкова много знания и искаш да събудиш хората и да ги... И те ти казват, ма какво се занимаваш там за глупости или просто не виждаш, просто трябва да се намери правилните хора. Ма те и те ще дойдат. Да, те ще дойдат. Те ще точно от тази идея. Точно когато се настроиш на правилната честота, защото аз го казвам така с лекота и се смея вече, но нали следва, че това е доста дълго и страдан процес, в който ти, за да успееш да, нали, да преодолееш тези неща и да стигнеш до извода, до който си стигнал, че да, аз не разбирам държанието на тия хора, защото правя това нещо, защото има една висша сила и една думичка, която се казва карма, и ако ти на мен го правиш и на нея утре, това ще се случи на децата ти. Нали? В смисъл, той шейха на Дубай, даже когато бяхме там, не че нещо специално, Дубай е голяма работа, но пустинята са направили нали, страхотни неща, а ние тук от рая. Но човекът е казал, аз 30 години е написал книга автобиографична, служа на народа си, на хората, защото аз знам, че енергията, която тези хора ще изпратят към мен, и децата е ми? Благословия. И те ще благославят и децата ми. И те ще живеят в мир и хармония. О, настръхна. Да. И това е така. И аз сега тук искам да се върна към жената, защото нали ти така отдете. Да. И аз се замислих докато говориш и не искам да те прекъсвам. В днешно време, ето това, което казва, истинската жена, защото аз виждам във вас духа, който ви води. Непреходното е това. Емоционалното, човешкото, силата, която ви води, но вие сте отдадени. Абсолютно. Докато повечето жени, които, нали сега не казвам, че това са всички жени, защото говорим за жената, за тази жена, която го събужда това нещо, няма да казвам процент, но много от жените са фокусирани на къде? Външното. Навътре, като
как изглеждам. Точно така, на външната коста. Какво имам, комплекси, това ми е, онова ми е, какво да направя, кой да ми помогне. Ами тя много Оля, отваряме една скоба. Ето това. Разнотата отвътре да. Се опитват да я... Ето това от малки, айде сега пак ще се върна, ти си запомни мисълта. В училището никой не учи момиченцето, колко е специално. Да. Има народи, знаете ли, че те стоят на колене пред гола жена, като пред богиня. Защото това е прераждане. Това е благословията да можеш да дариш живот. Абсолютно. От мънички трябва да знаят те колко са специални и благословени. Да не позволяват, но това идва и от семейство и от училище, да не позволяват някой да се подиграва с тях, с чувствата им. Няма да говоря за насилие на жени. И когато това момиченце расте без тези ценности, и тук има една празнота. И то казва, душата ми страда, аз искам да я запълня. Почва да я пълня с силикон, с автомобили, с секс, няма да се пълня. Празно ще остане, знаете. Защото някой не го е пълнил, когато е трябвало. Това не казвам, че е ваша вина. Това е наша отговорност. На родителите, на обществото и на училището. Аз тези момичета не ги разбирам, но ми е жал за тях. Просто им се чувствам. Защото на тях не има лесно. Да се котираш на пазара и да живееш без да работиш, не знам защо така се мислят. Безплатен обяд няма. Бъдете сигурни в това. И цената се плаща много скъпо после. Тя Ванга го и казва, какво че скаш преди? Накрая минаваш през касата и си плащаш. Ма какво че скаш преди? Не искайте да, много, да, не може да, точно така. Да платим цената. Да, и ето сега това, което нали, казва Оля. Нали, ами, то всъщност, когато се върнем назад, ти казваш, те примерно не работят, имат празнота в себе си. Едно от нещата, които ти каза, съм изключително много съгласна, не им се казва на... Да говорим за жената тук. Да. Той на мъжа реално, ще има много, много мъже, които... Нали, съхранят от женската енергия. Айде да, да се гадаме, да, това са други теми. Да, да, да. Но мисълта ми е, че не се казва, че тази жена е специална, че тя може, че тя има възможност и енергия. От... Появи се, нали, след бременността, депресия. Ма едно време баба ми не знаеше какво е депресия. Ама не, наистина. Верно е, че сега времената са различни. Идват при мен много жени, които казват, не съм достатъчно добра. Кой да ти го каже, ако не ти или майка ти? Ето за това говорим. Нали, и тук, ако нашата майка не ни благославя, и аз за това преди 7 години започнах да правя, нали, родовата терапия, на която ние се запознахме и ти ми разказах да нещо много изключително трансформиращо. Да. Хора, нещо изключително, направете го, защото аз казах колко е важен родът. Много е важен родът. Много е важен да видите, че вие в нито един миг от вашия живот не сте сами, а всичко това отзад стои зад вас. И вие сте неговото лице и си поемете отговорността и щастието от това, което са създали тези хора. А Олга се справи блестящо с тази родова терапия. Защото сме преживяла, съпреживяла не знам колко пъти. И всъщност това беше нещото, да спрем, да се фокусираме върху вътрешното страдание и празнота. И да започнем да живеем тая вътрешна сила, която всеки един от нас носи, а пък ние българите, нали, да не прозвучи, нали, с голямо его и така нататък, защото аз самата съм революционер по душа още от малка. Просто обичам си българската история, уважавам си я, може да не знам всичко, нали, това не ми е специалността, обаче аз усещам силата на това нещо, на българския дух. Просто го усещам и то си ми е вътрешно нещо, което си ме бута в някакъв път. И това наистина е така. Това е ниво на съзнание. Да, усещаш как те води бе човек. Да. Това е ниво на съзнание, от което ние трябва да черпим сила, да, и мощ. Да, и тук, защото много, много е модерно в момента, нали, контрол, контрол. Човека, когато има, нали, страхове и такива неща, проявява контрол. Тук няма контрол. Ти си свързан точно с тази изначална енергия, с източника на тази енергия и ти си се оставил без план. Ти нямаш план. Ето, ние започваме винаги, когато знам, че ще стане много хубав видеоклип, нали, ние почваме без
въпрос. Да. Без тема. Аз знам, че точно е този дух ни води. Само искам да кажа, затова казвам, че ние боравим с непреходното. Един от символите, който е в златната колекция, е символът вечност. И по другият начин, по който той се разчита, се нарича Болгхар. Болгхар. Което означава, нали, Болгария. Българско. Да. България. Българин. Значи, вечност България. Уникално е? Да, супер. Уникално е. Това е препратката през вековете, хора. Всичко ни говори. Трябва да започнем да слушаме, да чуваме, когато слушаме и да виждаме, когато гледаме. И ще се върна пак на жената. Всяка една жена трябва да има самочувствие българската 10 пъти повече. Нали? Аз казвам, че аз съм вярващ човек. Но вярата и религията нямат нищо общо. И религията се е постарала абсолютно жената да я свре в някакъв ъгъл и да я направи слугиня. Обаче тя не е така. Там е мощта, там е силата, там е енергията, там е живота. А мъже, уважавайте се жените, защото аз не съм феминист. Шапка пред вас и героизма ви, това, което вие сте направили за родината и сте отстоявали, е достойно за уважение и дълбок поклон. Но уважението към жената никога не трябва да изчезва. Защото трябва да знае, че до вас върви една богиня. И това, че ви е отдала вниманието си, вие трябва да и бъдете благодарни и да направите всичко възможно тази богиня да се чувства добре. Ако вие искате до вас да живее слугиня, дръжки я на печката, на митката и сметлата и не се оплаквайте, че вашата жена е слугиня. Ако искате до вас да има царица, дръжки с нея като с такава. Но всъщност мъжа, ако остави просто да има една слугиня и той да иска да бъде алфата в семейството, нали? Всъщност той не знае един от най-висшите закони. Работя с много жени и това, което наблюдаваме, нали, идвайки първоначално, всяка жена иска да оправи мъжа си, нали, да му помогне и да го... каквото и да било. Обаче с времето, когато започнем да работим, тя разбира, че всичко е в нея. И когато жената влезне в тази чистота, тя отразява и лекота, и нежност, любов, и нежност, и всичко това. И всъщност мъжът започва да изследва. Ами всъщност аз тук ще добавя, че жената е... тази част, аз не искам да казвам, че сме половинки, нали, но за половина знаят половина, ние сме цялостни, но в жената тя притежава това нещо да приема енергия. Значи мъжа не е в състояние да се зарежда. Мъжа не може да се зарежда. Мъжът може да се зареди само и единствено, когато жената доброволно отдава от своята енергия. А тя е тази, която има силата да черпи енергия от стихиите, от природата, от всичко около себе си. Тя мултиплицира, тя е приемащата. Нали, сега няма пак да казвам, нали, от продукти храна, от къща дом и така нататък, нали, от семенце живот. Нали, нещата са много ясни. Тука. От шамар война. От шамар война, да. Когато отдаваш на нея негатив, нали, тя ти връща по 100. Да, точно така. Така че трябва да сме с ясното съзнание каква е ролята на мъжа да пази това цвете, да подхранва тази почва, за да може тя да цъфти. И когато жената цъфти... Всичко се получава след. Когато, ето тя го каза, когато ти се държиш с нея като царица, и тя, нали, разцъфти в тази светлина, това тебе те прави цар. До себе си има цар. А не, нали, слугиня, нали, ти какъв си. И това, продължи. Това е. Аз имам още нещо да кажа по темата, но е специално от жените към жените, което ние подготвяме всъщност нещо като програма, защото темата е доста сериозна. Че съвсем така нарочно се залага тази агресия, аз да гледам на жената, примерно като съперничка. Примерно всяка жена, като види друга изглеждаше добре жена или жена със самочувствие, като конкуренция. Точно така.
Това е една, просто разберете, това е една пропаганда, те просто искат тази агресия между жените да съществува, защото жената е изключително силно същество. Тази жизнена енергия, която носи в себе си, и пак казвам, мултиплицирането, когато аз имам агресия и нося в себе си, около мене не се диша. Те това искат да въздуха, точно така. Въздуха, каза, се реже, нали, с нож, нали, усеща се, напрегнато е. Точно за това владеят жената по този начин. Ние за стартов пакет, нали, за добре дошли на земята, получаваме, нали, от, нали, самата менструация. Нали. Всичките жени имаме едни общи неща, чрез които ние ежедневно трябва да се борим, нали, за красотата си да си съхраним, да успееш тази женска енергия, пък да я смириш, пък да си нежен, да е леко около тебе, да усъвършенстваш тия неща, тези болки, които носим, тежестта на това да дадеш живот, отговорността на това да дадеш живот, да се справиш с съпруга си. Нали. Ние говорим жената в нейните четири нюанса. Тя трябва да е любовница, тя трябва да е царица, тя трябва да е съпруга, там какво беше, нали, като майка и така. Ама искам само да ви кажа, мили дами, че при мъжа трябва да е същото, защото ако аз притежавам тези четири същности, мъжът отсреща трябва да резонира с всяка една от тях. И нещо, което е, ние трябва да имаме, аз не съм също феминист, нито фанатик по темата, но ние трябва да се усетим една друга, първо, че ти си благословена да си жена. Аз знам какво значи това, нали, и те, както се казва, I see you, нали, сега виждам на аватар, нали, това, което бе. Аз те виждам. Ами то всъщност, когато човек е видян и оценен, тази празнота изчезва. И всъщност точно за това, като има такива, като вдигаме женската енергия, нали, при жените, тези практики, е когато се съберем няколко жени и започнем да говорим и това, нали, не клюкарстване, а да започнем да говорим точно по тези теми, чрез които ние да си дигнем нашата сила, нашата енергия. Сега това, което е казано, че, нали, завистта трябва да се заслужиш. И че ако ти простят таланта, красотата, няма как да ти я простят. Но искам да ви кажа, че всички ние се печем на един огън. Да. И всички ние сме майки, и жени, и сестри, и приятел, и любими. Жени, дайте да се гледаме с любов. Да, без конкуренция. Дайте да се гледаме с любов. За всеки има място под слънцето, на всеки мисията е различна. Да. На всеки му е отреден партньор и как да се мине по пътя на живота. Никой не е тук, за да вземи на някоя нещо, нали, което, това, с което ние много често се сблъскваме. Нали. Още като те видите, вече те са те определили, са ти лепнали 5-6 етикета, а ти влизаш, гледаш го, усмихваш с любов и той не знае какво му се случва. Да. Нали, очаква някаква агресия. А всъщност ти му даваш съвсем обратното и той. Точно така. И той е стъписан и не знае как да реагира. Да. Ето това е да побеждаваме с любов, защото ние я имаме. И трябва само да намерим на кого да я дадем. Тази любов, която нашите баби са везали и наричали и са ни оставили, и ние ще дадем на вас, вие на други, и така ще стане един прекрасен свят. Така е, да. Направо поета направо ни разнежи, да, наистина. Аз така, да. Преди споменах в началото на разговора, нали, за някой стих, няма ли да кажеш нещо? Аз ще, ти ще ми изпратиш. Не се ли сещаш? Тук ти ще ми изпратиш и аз ще го вкарам, като ще го прочитам. Айде, ако има интерес, като искам, да вярвам, че ще има доста въпроси. Следващия път, нали, вече ще донесеш да покажем книгата. Да, ще покажем книгата. Между другото, за тая книга, ето това, де така няма случайни неща, не се панете. Благодаря пак на Олга, защото аз... Без съпротивление. Да, без съпротивление, хора. Ако искате да знаете какво съпротивление имаше тук. Моята прекрасна дъщеря ми викаше, спри да бягаш, че ако си на Олимпиада, не мога да ти дам щафетата. Не мога да стигна. Нали, някъде летя непрекъснато, минавам, заминавам, не съм тук, не съм сега. И накрая разбрах, да, това е миналото. Разбрах, че каквото искаш прави, ма ако щеш на уши, стой. То като няма да стане, то няма да стане. Ако не е твоето, той знае най-добре кое е твоето. И ще ти даде точно това, което трябва. Защо го казвам по повод на книгата? Почнах да пиша една книга, всъщност аз не съм казал, че книга не пиша аз. Книгата е написал живота в душата ми, аз само на белия лист. Драскам с химикал. И искам да ви го дам.
Убедена съм, че тази книга, всички ние сме нейни автор, защото всеки един от нас е оставил парченци от себе си в нея и ще се намери, бъдете сигурни. И много исках да й дам заглавие. Една дума. Една дума да кажа всичко. Ден мисля, два мисля, смислов, химикала, готвя мисля, чистя мисля. Няма такива работи. На третия ден в 3 часа посред нощ се събуждам. Първата дума, която беше в главата ми, беше жажда. Това е заглавието на книгата. Защото всеки от нас има една жажда за любов, за справедливост, за ретенция, за финанси, ако щете, за успех, за разбиране. И въпросът, който поставя тая книга е, когато намерим извора, който да ни утоли жаждата, достатъчно силни ли сме, за да не се отдавим в него? Вие разберете какво искам да ви кажа. Супер. Със сигурност, ако искаш, може да пратиш и ще прочета няколко малки откъси. Или за накрая. Ако искаш. Ако не, когато си готова. Че и колко е трудно да избягаш от себе си заради другия. Ако трябва да се тръгнете от себе си заради някого, тръгнете се от него, защото него отдавна там го няма. Само вашата илюзия го държи. Това ви го казвам като жена. Да. Сега да се поклонили, айде кажете ми. Продължавай да пишеш. Да. Продължавай да пишеш. Да, аз по тази тема може да добавя също за жените, които ако една жена прави корекции върху себе си заради себе си наистина, защото това много често един такъв вид корекция отвън е с някаква цел корекция отвътре. Да, запълнища. Но има и дами, които го правят точно за да се харесват, да бъда перфектна за този мъж, да бъда всичко, да мога най-неговите фантазии, всичките от всякъде да са на 100%, точно така. А това е нещо временно? Точно така, това е временно. Енергията не лъже. Ако ти вътрешно не си цялостна и не си в тази женска енергия, ти колкото и да влагаш заради този мъж, да изглеждаш перфектна по този начин, в един момент това нещо просто ще пропадне. Защото всеки от нас е преживявал влюбване. Да. Какво е влюбването? Ами то е един миг, то не е «Але, аз се влюбих в някакво...» То е усещане. Да, усещане. Тук отиваме, нали, при договора на душата и, нали, нещата, които трябва да се преживеят. Те не са нещо свързано до такава степен с външността. Да, външното е много голям фактор, но не е основата, която провокира чувства и връзка, истинска връзка с един човек. И аз всъщност тук ще добавя нещо, което е свързано с наистина с енергията. Много пъти не помня името, не помня и точно как изглежда човека. Помниш начина, по който те е накарал да се почувстваш. Да, помня точно енергията, начина, по който ние сме говорили нещо, което съм усетила или съм видяла в него. И изобщо не помня дали има по-голям нос, по-малък нос, абсолютно. Две бемки или три бемки, да. Или дали каквото. Не, изобщо това не го помня. А всъщност ние помним точно тази енергия. Нали, това нещо, което ти също казваш, как ни е накарал да се чувстваме. Да, и аз тук, примерно, това, което мога да споделя, нали, за себе си, тъй като срещам много, нали, мъже. И нормално, да кажем, един мъж да пожелая една добре изглеждаща жена, нали, поддържана така за нашите стандарти, да кажем, там с някакви, нали. Ама чакай малко. Ти какво ще я правиш тази жена, господине? Аз първо искам да попитам. Защото искат красиви жени, искат умни жени. Тя пък в един момент стана много по-умна. После пък той бил в сянка, защото тя пък развивала бизнес. После пък искал той много пари. Какво ще ги правиш тия пари? Какво ще ги правиш тия пари? Ще гледаме Христо Стоичков в Kaufland и в FBET. Нали, какво се прави с тези пари? Един човек трябва много ясно да има поставена цел в живота си,
какво всъщност ще прави с тези неща, които иска. И аджаба тази, нали, дума така интересна. Нали, какво ще ги правиш тези неща? Готов ли си за тези неща? Можеш ли да се правиш с тях? Защото как? И оттам идва и, нали, това човек плаче от бъднати мещи. Плаче, защото той не само знае. Иска, да. Ама като дойде и вика, майко, е сега какво стана? Отговорността на, нали, желанието е това коня. С него. Тук две млади дами и аз ги слушам с интерес, нали, малко по... Мъдростта, мъдростта няма да говоря за възрастни години, да, мъдростта. Много е лесно да спечелиш една жена или един мъж. Да го вкараш в леглото. Вау! Да, бе, то едно време и он е с Боздогана, шибва един в глата, ао пещерата. И после, то хубаво, трябва да я храни после. Когато една жена тръгва с визията да спечели един мъж, защото тази жена също има чувства, тя има душичка, има сърчице, иска да бъде обичана, галена, обаче тръгва с визията си да го спечели. Печели. Нощта е нейна. Печели. После как ще го задържи? Това е въпрос. Какво може да му даде? Какво има тук? Ето за това, което говоря. Тази пълнота. Тя какво ще му предложи, за да остане той при нея? Защото такива като нея има много тон. Конвейера ги изкарва всеки ден, всеки ден. Дали няма да говорим? Така, така, така. Вежди, устни, мигли и така нататък. Да. Дето вика с нощи, какво си говорихте с мацката? Вика, не знам, като се махна екстейшена и миглите и аз препаднах, не помня нищо. Да. По същия начин е и за мъжа. Мили, прекрасни мъже, ходите в фитнес да изглеждате добре, карате джипове, имате бизнес. С какво точно ще задържите жената или ще искате да си я купите? Отношение. Ще искате жена или ще искате стока? Това вече е въпрос, на който трябва да се отговорите. Да. Накит. Нещо, което притежавам, нещо, с което мога да се възгордея, нали, че съм притежавал. Но притежавал ли си нещо, когато не си притежавал душата му? Когато притежаваш едно тяло на някой, притежание ли е наистина? Не. Кое е същественото? Ами ние това си говорим, ние сме енергия, ние сме светлини същества. Просто не цапайте душевното пространство на някой, който не сте готови да отвърнете със същата чистота, само защото там като една брошка, нали, сигурно има мъже там, къде си борят завоеванията. Може би има и такива жени, вече знам, че живеем в един много странен свят. Но въпросът е, когато разчитайте чистотата и не се възползвайте от нея, защото наистина аз наблюдавам един елемент, при който мъжете се възползват именно от това желание на жената вече да бъде обгрижвана, да бъде, нали, да има едно рамо до себе си, на което да се, да се опре. Защото това после, като вземете да получавате едни паника, так, едни депресии, нали, самите мъже, да не се чудят защо това се случва, то е отражение на вашите действия. Ти не можеш да хванеш нещо светло, чисто, да го изцапаш, да го нараниш. Точно здравее! Но въпросът е, че и на вас рефлектира. Да, да. Така е, така. И тук те са, в смисъл, това е водено от егото. Абсолютно. За притежание, контрол, да. Да, тази дума въобще не беше правилна, когато почнахте притежание, защото отношенията между два души не са притежание. Никой никого не притежава. Само мога да кажа, че един мъж се определя по това каква жена крачи до него. И не е важно каква кола карате, важно е кой слиза от нея, само това да ви кажа. Да, така да. Е. Да. Важно е кой слиза от този автомобил. Защото те матрошки, пепеляшки, те някакси вече не са актуални. Човек трябва да си изясни със себе си мотивите и защо прави нещо. О, да, да. Сега загубих половината аудитория. Да се свържи. Да, аз това си помислих, сега викам, тук има някой, който ще го откоме, но това са тези разговори. Ами да, ето за това, което говорих, нали ти кажеш, не направо сме Бенковски хора. Бенковски е една личност в нашата история, както Ботев и както Левски и Раковски, и те са хиляди, хиляди, хиляди. Тя за това Ванга е казала, че ние сме съзвезди. Ето, не осъзнаваме какви хора стоят зад нас. Ама те стоят зад всички нас. Ама това, че ние имаме някаква кръв обща с този герой, с този, как да кажа, символ на безумна смелост. И като се замислим, че всички тези хора са били по на 28-30 години и с любов са се отдавали живота за каузата, за нещо, в което са вярвали,
за най-святото нещо, което може да има един човек, свободата. Защото има места, сега ние стоим тук и си хуртуваме сладко, ама има места, където падат бомби, умират деца и, и е страшно. И точно тези хора затова са си отишли. Този наш пра-пра отец, аз съм убедена, че е оставил нещо в нашата ДНК, защото точно с това говорихме преди малко. Но всеки един от тези титани е оставил нещо в нас. И във вас, и в нея, и във всеки един от нас. И това не трябва да го забравяме. Аз за това казвам колко е важен рода и това колко, нали, при Олга даже може да видите всичките тези хора, които стоят зад вас. Убедена съм, че ги видите, защото те са там. Винаги са там. Що се отнася до Бенковски, аз понякога се притеснявам да говоря за такива хора, защото аз мисля, че ние не си заслужаваме героите. Ние сме недостойни за тях и аз се срамувам от това нещо. Моята съвест е гузна. Преди няколко месеца отидохме на лобното място на Бенковски. На река Костин. Не знам дали кръвта проговори. Аз имам един такъв една благословия от Бог. Когато има нещо, то тръгва. И започват да ми казват. Когато стъпих на той мост, се случиха и много интересни неща. Тръгна една история, някак си аз бях той, всички чувства, всичко, което се случва в един миг в живота на човек, в моста към неговото безсмъртие, в момента, в който той си отива и се ражда за нов живот. Нали, разберете за какво говоря. Много е силен този момент. И тогава осъзнаваш някои неща, осъзнаваш на какво си носител и колкото е благословие, толкова е и проклятие и тежест. Защото ти трябва да си поне една стотна част от толкова добър в това, което правиш, колкото са били добри тези преди нас. Това мога да кажа за Бенковски, мога да кажа как е тръгнал рода. Той остава сирак на 5 години. С две сестри, с една майчица. Много от нас са пораснали много по-бързо като деца, за да поемат някаква отговорност. И аз напоследък много пъти си задавам въпроса, кога си отива детството и кога порастваме. Защото някои от нас могат да пораснат и на 5, някои могат да пораснат и на 3, да поемат целия товар. Дали всеки си с мисията на тая земя, но аз разбрах, че детството свършва тогава, когато чуждата болка започваш да я чувстваш по-силно от твоята. Така че и той се отзвал на 5 годинки мъж сред сестри и майчица след погрома на въстанието, след неговата смърт. Естествено, тези хора са започнали да бъдат преследвани. Родът на Гаврил Хлътев. Аз много се чудих каква е връзката между Копривщица и Лисичово, където този род отива да живее под името Копривщина, не под името Хлътеви. Разбираемо защо. Ето тези неща не знаем, гледаме и не виждаме. И след поредното ходене в Копривщица, ние разбрахме, че те са вървяли по река Тополница. Нали, колко са важни тогава реките, тогава българина поминъка, всичко е свързано, нали, с регищата, културните и за живот и селцата са били около реки. Защото там е бил живота и по река Тополница те се установяват да живеят в село Лисичово. Моята майка от рода Копрещенове и ние също. Много се гордеем с това, но пак казвам, това е много голяма отговорност. Всеки казва, нали, кажи какво да кажа, за кого да кажа. Защото когато започнеш да говориш за такива светини, ти малко или много се опитваш да бъдеш съизмерим с тях, обаче се усещаш нищожен. Те са избрани. Те са единици, тези звезди и съзвездия горе. Те са избрани, за да светят постоянно и да наводят по пътя. И ако ние позволим да бъде тъмно, ще бъде тъмно. Но не трябва да им позволяваме да изгасват. Това мога да кажа за Бенковски. Това, което почувствах на моста на Костина, аз ще го напиша,
Ето, няма случайни неща, името на Бог е случайно. Аз винаги съм казвала от началото на тая година, числото 24. Не знам какво ми говори 24, където се обърна. Автомобил ли, час ли 24, 24 секунди ли остат хора, насякъде виждам 24. Казвам силно, защото и 24-та година, не знам. Разказите в книгата ми бяха 23. На моста на река Костина, там, където свършва и започва всичко, аз разбрах, че ще напиша 24-тия разказ. Сигурно това иска да ми каже. Историята е поучителна до толкова, доколкото трябва да ни позволяваме, ако не може да бъдем като Бенковски, като Ботев, като Левски, да не можем да бъдем и като дядо Валю, като поп Кръсто и като тези, които предават. Според мен това е важното послание за нас всички. Пак казвам, кръвта е важна. Аз се гордея, че Бенковски е някъде зад мен. Но той е зад вас. За всеки един. За всеки един. И посланието е, ако не може да бъдете като мен, не бъдете като тези, които стрелят за сад. Не бъдете у нея мишки, жалки. Просто не бъдете предатели. На собствения си живот, на хората, които обичате, защото той е в нашето житие. И на собствения си потенциал най-вече. Да. Да. Не бъдете предатели на всичко. Защото думата предател не е да отида да кажа на Оля, защото то сега тук трябва да коментираме, нали? Наши, ваши, техни. Не бъди предател на това, което ти е гласувал някой. Предател на детето си. Предател на жената, която те обича. Не бъди предател на таланта, който ти е дал Бог. Той те е пратил тук с някаква мисия. Не я предавай. Ето това искам да кажа за предателството. И за Бенковски. И да пожелая на всички нас да се заслужаваме героите. Защото ни ги заслужаваме. Сещаме се за тях на едни дати и празнуваме. Какво празнуваме? Това, че ги предадохме. А според тебе как да си ги заслужим? На мен ми идва отговор, но аз ще изчакам тебе. Как да си ги заслужим? Като всеки един от нас следва това, за което е дошъл на тая майчица земя. Войн на истината да бъде. Да. Точно. Да всеки да прави това, което, за което е пратен тук. И да не пренебрегваме факта. Хора, не случайно сме тук. По това време. Между 2000-летия. Сигурно има защо, а? Има, разбира се. Замислете се защо сме тук. Отгоре душите искат да слизат точно в този миг. Точно така. И точно на тази територия. И точно... Знаете ли, че чакат ред, за да се инкарнират в България? Айде да си спомним защо сме слезли. Искаш ли да кажеш нещо за последно? И ти, сега, каквото ти идва от сърце и какво ми идва аз, като говорим за него, освен едно дълбоко преклонение, много е трудно да се говори за него. Много е трудно да се говори за такива хора. Поне на мен ми е трудно. Само носейки ги в съзнанието си, е така да си поставиш в съзнанието един Бенковски, един Левски, един Ботев, който те наблюдава. Това наистина ще бъде стимул да... Да развиеш нещо повече, да осъзнаеш, че ти си тук за нещо повече, да излезеш от тези, от този изкуствено създаден шум, който те разсейва от истината, който те потиква към предателство. Да. На себе си. Точно така. На себе си. Който те потиква да слагаш маска, да не искаш да си отвориш очите. Всичко започва с откровението към самия теб. Оттам нататък ти, ако можеш да бъдеш откровен със себе си, ще можеш да бъдеш откровен с приятели, с роднини най-вече, с рода, с партньори, когато трябва да кажеш не, да кажеш не, това не отговаря на мен, това не съм аз, да не поставяме, нали, материални неща в центъра, защото това въобще не е присъщо за българина като цяло по душа. Да, като каза материално, ще си позволя да я прекъсна. Хора, тези не са били бедни, които са тръгнали да мрат.
Да, това беше първото нещо, което исках да кажа, когато тръгна. Бенковски е бил търговец. Той обиколил света, няма да ви кажа колко държави, колко езика е говорил, който иска нека да седне да прочете. Ботев също. Това са богати хора. Душевно богати хора. А богати хора казвам на всички тези, които оставиха на България, дариха парите си да се построят университети, училища, читалища. Знаете ли колко бедни хора се разхождат между нас с милиони? Аз по-беден човек от човек само с пари не съм виждал. И ако те се обърнат точно към това, което говорим, дай за нещо, за да остане след теб. Дай! Еми, инвестиция в тая приемственост, за която говорим, защото старта всъщност не е един и същ. Старта не е един и същ. Ти ако започнеш от там, където те са приключили, това знание, което са оставили, да проявиш интерес, да се оставиш да бъдеш завладян, защото и тая тенденция има в, даже мога да определя като болест на нашето съвремие. Хората не се отдават, защото имаш някакъв вътрешен страх, нали? Отдаденост към посветеност към житейска мисия, посветеност към партньорство, посветеност към отношения. Нали? Има един страх към тия неща. Сякаш си някакси много по-голяма част са настанени така в едно комфортно кресло на, нали, така на преходното. Всичко е преходно. Преходно е връзките, автомобилите, дрехите, нищо вече няма значение. Някакси чисто очите ни вече се пренаситиха от информация, мозъците ни вече, нали, добре, че имаме този естествен филтър, в който поемаш само, нали, съществена информация, нали, която отчита мозъкът ти за важно, защото иначе ще прегреем, нали, от всичко това, с което сме заляти. Просто трябва да се отдадем, да се впуснем, да бъдем по-смели в начина, по който живеем. Да мечтаем. Да мечтаем, да, и всъщност да спрем да си мислим, че това, което виждаме, е единствената реалност. Да. Нали? Много интересно, да. Наистина е така. Да. Че това е всичко, което е. Не е това всичко, което е. Има, нали... Аз искам да завърша с нещо, може да прозвучи много клиширано или патриотично, но искам всеки един от нас да осъзнае, че ние сме народа. И искам този народ да започне да живее по начин, че тези, които с любов харизват живота си по на 28-30 години, да ни казват: аз заради този народ ли тръгнах да мра? Това искам да кажа. Точно така, да ги сложиш така като фигури, които те наблюдават. Да, за да може ти самия да искаш да ставаш все по-добър и по-добър в това, което правиш. Малко осъдително така звучи, но, нали, като на изпит, но наистина човек трябва да има един критерий, от който да... Трябва да има нещо, което да го води, да го води, иначе света ще го смачка. Ами тези хора са критерии за отдаденост, тия хора са критерии за морал, за ценности, за... Аз лично възприемам това за своя истина. Тези хора, защото, нали, ние живеем в един демократичен свят, който ти предлага много на масата, аз лично се асоциирам като българка точно с тяхните действия, с тяхния критерий за живот. Да. Когато искаш нещо да промениш и тръгваш сам, с ясната представа, че ти си се обрекал, хора, да тръгнеш с ясната представа, че ти си се обрекал за нещо по-голямо от теб. Да. И за общото. За общото. Да. Защото общото сме ни е. Нали? Един е ние. Да ни давам примера за тези 40 гълъбици, които полетяха от Калиакра. Тези момичета, честа е по-голяма от живота, хора. И когато седнем пред тези устройства, които не свързват, значи това е нещо, което свързва хора на хиляди мили и разделя хора, седящи един на друг, да не се виждат, да не си говорят. И когато почнем да пишем някакви хейтове, нали, такова, помислете си малко, нямате ли през това време нещо друго, какво да направите, нещо по-съзидателно, някаква друга енергия, канализирайте я в любов, погалете някой, усмехнете се на някой, не ми пишете някакви постове, които просто
ако имате нещо да изливате, нали, няма да кажа къде и как да отидете. Да, защото ето реалният пример. Говорим за Колизеум, говорим за Ватикана, говорим за пет камъка, говорим за едно желязо, Айфеловата кула, там снимат, скачат. Потресаващо е. А исторически парк в България, нещо построено, нещо създадено бе хора за нашата история. Ми спрете се да го плюете. Откъде, как, какво? Той е съграден. Спрете бе хора. Канализирайте я тая енергия с нещо създателно. В любов, ако ще. Аз лично не знам друго място, което ще предложи по този начин тракийските обичаи, какви са били, нали, децата да се докоснат до тия неща. Смисъл там... Не, не, не сме дали шо мисълта, че правим реклама на някой. Искам да ви кажа, че тази пет камъка са градени, за да се забавляват с чуждата смърт. И то каква енергия? Точно да. Така. Защото там хората, които, значи това Колизеум е огромно нещо, 80 входа, хората, които са го съграждали, те са събирали роби от цял свят. Хората са си давали живота, за да съграждат това нещо. И когато вече човек е бил изтощен и не могат да се възползват от него вече като строител, те го вкарват там, лъвовете да го изядат и то за да се забавляват тълпата с това. Ами колко болен мозък да. Да построиш нещо. Гавриш буквално с човешки. Всичките гладиатори, ми той е трябвало да стана. Да, има много малък процент войни, нали, които за тях е било чест да бъдеш воин и така нататък и са давали вся и все, нали, за да бъдат на арената. Но много малък процент, 1-2. Останалите това са били роби, които са събирали от целия свят, за да си правят забавления, нали, по подобен начин. И ти си нямал друг избор, да, ти си нямал друг избор, освен да станеш силен воин, да се защитаваш, защото нещата са били до оцеляване. И не веднъж Бог се опитвал да го унищожи това място с земетресения, с какво ли не. Те допреди 50 години тия подземия са били затворени, защото са били заринати с пръст. Да. Бог е казал своята дума по отношение на тия неща. А ето сега нещо създадено. Да отидем да го видим. Стига хейтих, направете нещо друго. Върви там, сготви една манджа, изпери нещо, направи, не дей, не дей. Докато тук, да, да, не дей. Докато тук, както и да е съградено, то е съградено с намерение да, да ни покаже нашата идентичност. Да, да ни припомни. Аз се припознавам с това, което те са направили. Аз харесвам начина, по който те са го направили. Това са хора, които имат бизнес съзнание, които знаят структурирано как да направят нещо, защото да бъдем откровени, да, всеки ще ми каже, ми то с пари всеки може. Еми не може всеки с пари, защото ти трябва да имаш и визията, и идеята, и маркетингов план, точно така, подхода. Хора, ми ние един товар не може да го направим 10 години. Какво говорим? Примерно, нали, говорим, да. Хора, които... Нали. Да, не се занимават примерно с всичко това, да. Хората са направили толкова нещо от грандиозно. И си го ценят. Ето, научете се да цените всичко, което имаме, защото ние имаме много. Ние имаме много. Да, е, това е наистина така. Да, това е истината. И забравяме и сякаш се гледаме се напред и какво друго може да вземем, какво ново и какво ново. А всъщност, обръщайки се назад, ние имаме толкова много. Абсолютно. И не го ценим, и не го използваме, и не го оценяваме. И може би това е прекрасно, което казвате, нали, за да оценяваме това, което имаме. Да намерим тази минутка в деня си, в която ние сме благодарни за това, което имаме. Аз като извод на целия разговор и така като едно послание, това бих казала. Просто българинът да си позволи да се намери кой е той във същността си. Да си спомни. Да си спомни, да, как като какво се определя, какво е българина. Много ще ми е интересно, между другото, в коментари да напишете какво за вас е българина? Какво е България? Да. Територия ли е въобще България? Да. Дали е така? Българина, ами ако се замислим, ето тук само отварям скоба като един жокер, нали, по-скоро. 500 години или там робството, което е било. Ами ако махнем везбата, ако махнем носията, ако махнем тези багри, какво остава? Хора, в Европа го няма. Нямат нищо. Да. Нямат занаят, нямат така качество. Да не говорим за ни за чипръски лими, да не говорим. Не желая да коментирам, замислете се какво е България и какво е да си българин. Ето да, Радина прекрасно каза, това е едно предизвикателство. Напишете отдолу. Е така от душичка го напишете. Как
Какво е България за вас? България, България за мен е една стабилна, не е ценностна тривиално. Система. Няма да казваш ти какво е за теб. Нека да те кажат какво е за тях. Да, тръгвам вдъхновение. Да. Да се изкажат. Аз трябва да се замисля на по-дълбоко, но за мен е... От към чувство, от към емоция, която ви води. Сега няма да говорим, нали, прекрасните домати там, розовия домат, защото розовия домат той си е наш си, нали? Да, така смисъл. Но говорим като чувство. Какво е българина? Това име не е било сменено, не е сменено от началото. Земята на първите, нали? Вчера работих по едно нещо. Земята на първите, това е. Знаете ли да ви кажа и за кухнята? Майде, тая Италия съм ме захапала да се живи. Е, като ти сервират с такова пренебрежение. Пица, паста, канелони. А българска кухня? Айде да видим какво е и България. Говоря храна, природа, нрави, таланти, занаяти. Какво е България? Нещо, което не може да се опише с думи. Оттатък има точни етикети. Желязо, сивота, стъкло, пари, бездушие. И другото няма да го кажа, е от Джибрилбалова. Да. Не, сега дай, защото оставихме тук с впечатление, че ние сме нали, много фанатични по темата, но въпросът не е в това какъв един човек избира да бъде. Въпросът е в това, че аз идвам примерно и започвам да пропагандирам, вие не сте наред, аз съм нормален. Нали, оттам идват нещата, там с парадирането. Не, въпросът е за мен е точен и ясен. Жената е богиня. Всеки иска да се чувства като Бог. Виждам ги, че така стават. Всеки ден много жени изникват. Да. Как боксер от 15 дни се чувства жена. За съжаление ще ви зачарова. Не сте жени. Жената е нещо друго. С хилядите нейни нюанси. Това искам да ви кажа. И не се бийте с жени по боксовите рингове, защото не отива. Това е. Да. Мой стил, благодаря, ще се смиря. Ще гласувам за теб. Да. Аз изключително много ви благодаря. Беше много интересно. За мен лично научих изключително много различни неща. Чакай, бе, къде да, и усещам, че това ще продължи, така че ще очаквам мен, всички и трите, вашите коментари. Благодарим ви, че ме изтърпяхте. Надявам се, че е било интересно. Усещам го много силно, защото когато човек е емоционален към дадена тема, той го съпреживява. Точно така. И не случайно Твореца прави точно това. И той в тета е така. Ти ако не си преминал през нещо, ти не можеш да изведеш именно, един човек през именно, него. Точно. Точно, абсолютно. И това е истинското. В него има и плюс и минус. Ние не го отричаме. И това ни прави хора. Да. Така че... Всеки да си вземе неговото от всичко, да, това, което чу. Да, той има... Да. За всеки има. Абсолютно. Да, като, да, този материал го срещам като една книга. Значи като го гледаш в различно време, така различни неща ще ти се дават. Да. Ще ги освояваш. Да. Да, като препрочитането на една книга. Наистина. Отново ви благодаря и искам да пожелая един хубав ден на всички наши зрители и очакваме вашите интересни коментари и предизвикателството, което ви отпрати. Да, и който е решил да пише нещо, хора, написаното остава. Надейте да хейтите. Ако усетите такъв порив в душата, се станете. Напишете го на едно писмо. Вода. Напишете го на едно писмо и го изгорете, и го изгорете да ви излезе. И да видите колко станете слънчеви, позитивни, споделени, обичани. Обичайте се. Защото в Facebook се остава. Прегръхте от нас. И в Facebook. И навсякъде, да, там където. Да, чудесно. Ами... Който каквото иска това да сподели. Реално погледнато, всеки споделя това, което носи вътре в себе. Точно така. Ай, да видим сега какво носите в себе си. Ау, колко видяхте, колко елегантно. Залейте ни така с една хубава безусловна. Колко елегантно ви го... Да. Да. Добре. И тук, ако надявам се да завършим с едно стихотворение, което прочита няколко реда от твоята материализираща се, идваща книга. Пътуваща книга. Ще си позволя да прочета нещо от моята книга, която скоро ще излезе, надявам се. Която се казва Жажда. Много се вълнувам, ще ме извините предварително, емоционална съм. Но затова ще помоля всеки да се затвори очите и да вижда това, което казвам, защото е много по-силно така. Разказа се казва Детето. Днес
тя чу много тежки думи, изречени от скъп за нея човек. Изречени с такава жестокост, която предизвика разкъстваща болка в душата й. Тя се сви и с усилие пое въздух. Опита се да се овладее. Струйка кръв потече в душата й. Разтърси подредение и свят и сякаш я пробуди. Пробуди я до толкова, че да се взре в себе си и да го види. А то се беше свило изплашено, отхвърлено, неразбрано. В погледа му имаше тъга, дълбока и безмерна. Тъга, която го поглъщаше. Тъга, която му тежеше. Не говореха с него. В редките случаи, когато го забелязваха свито въгъла, го обиждаха и от това отново болеше. Малко по малко свикна с болката. Свикна да не се обажда. Реши, че е по-добре, когато те си мислят, че го няма. Но го имаше. В мълчанието си крещеше за обич. Само за малко обич. Само малко да се сетят за него. Но те го бяха забравили. Преди още да навърши 7. Още преди 7. Спомня си, че тогава се смееше, надбягваше се с вятъра, търкаляше се по дъхави поляни и се радваше на красивите пепероди, гонеше слънчеви зайчета и газеше в реката, а тя му разказваше истории за далечни земи, чието брегове ниеше. Вечер си говореше с светулките и ги разпитваше за небето. Мислеше си, че те са паднали звездички, дошли да се поиграят с него. Бе щастливо и свободно. И после, после ли, не ходи там. Не прави това. Не говори, когато не те питат. Не, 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 днес. Не ти трябва да знаеш. Днес няма да си играеш. Имаш задължение. То не разбираше на кого и за какво беше длъжно. То не разбираше този свят на нета и ограничения. Не разбираше този свят без смях и забавление. Свят студен. Свят на безмислени отговорности и ограничения. Свят сив и скучен. Един измислен. Нереален свят. Светът на големите. Светът на заетите. Насило го отдалечаваха от игрите, смеха, цветята и песни. Крещяха му. Обиждаха го, че не разбира. А то колкото повече не искаше да порасне, те толкова повече издевателстваха над него. По кристално чистата му душа се появиха първите петна от кал и мръсотия. Опитваше се да ги отмине с невинните си детски сълзи, но не можеше. И от това болеше. И от това му горчеше. Научи се да преглъща сълзи и обиди. В дълбоките му по детски чисти очи се четеше неизмерима болка. Те крещяха и молеха едновременно. Моля ви, пожалете ме, не ме наранявайте, спасете ме. В този студен, жесток, материален свят нямаше милост за никого. Особено за него. То трябваше да порасне. А не искаше. Не искаше да става като тях. Не искаше да се усмихва с усмивка, в която няма смях. Накрая се предаде. Не им се пречкаше. Свизи. Не искаше да го забелязват, за да не изливат безсилието си върху него. Кожата му загробя. За да не крещи от болка, често хапеше устните си до кръв. Угаснаха слънчевите зайчета в очите му. То стана послушно и удобно. Тогава те престанаха да го забелязват. Забравиха за него. Бяха се справили окончателно с порива му за щастие. Само в душата му остана да звъни една кристално чиста камбана. И всеки нейн удар предизвикваше непоносима болка. Понесло товара на един жесток свят. То стоеше безмълвно и ненужно. Най-чистото. Най-святото Божие творение беше незавергнато. И той имаше мечти. И той искаше да бъде забелязан. И то искаше. Моля ви, хора, пожалете детето. Онова дете, което е във вас. Аз прегърнах моето. И то ми даде сили да продължа. Осъзнах, че най-близкото, най-скъпото, най-обичното нещо в този свят ми е то. И за разлика от мен, то никога не ме нарани.
Никога. Въпреки че аз не спирах да го залъгвам, че щастието е в това да прегръщаш други, да обичаш други, да се отдадеш на други и да забравиш себе. Сега нежно бърша сълзите му и се моля отново да ми се доверя. Някога.